Използвани техники. В психодинамичните групови терапии се прилагат техники от различни направления, но най-съществено е специфичното използване на психоаналитичните. Регрес. Това е начин за изследване на тревогата чрез връщане на по-ранни стадии на развитие. Приема се, че тревогата е примитивно преживяване, характерно за този период от живота. Регресията усилва тревогата и включва защитните механизми, което позволява конфликтът от миналото да бъде изявен. Свободни асоциации. Основният инструмент за разкриването на безсъзнателния психически материал в груповата работа се разбира като всичко, което се говори от участниците, независимо, че може да излиза извън темата на обсъждане. Нарича се свободна дискусия или свободни групови асоциации. Типична групова техника, която използва свободни асоциации е НАР. Кръгова техника. При нея всеки участник поред говори първото нещо, което му дойде на ума за предходния. Така интуитивно прониква зад защитата си, обусловена от социалните условности. Свободното говорене прави членовете на групата по-спонтанни и открити за безсъзнателните преживявания, което води до по-ясен инсайт. Интерпретация. Това е техника, която се използва за анализ на свободните асоциации, сънищата, съпротивите и чувствата, свързани с преноса. С помощта на интерпретациите груповият терапевт разчленява и анализира поведението на участниците, като им дава възможност по-бързо да го осъзнаят. За да бъде терапевтично полезна, всяка интерпретация трябва да е точна и уместна, иначе предизвиква съпротива. Представя се като въпрос или хипотеза, която трябва да се приеме или отхвърли. Ако групата я отхвърля, това може да означава, че е неприемлива, но също така и съпротива от самата група. Други условия за ефективност на интерпретациите са да се правят от първо лице, да съответстват на обсъждания от групата материал и да се предхождат от работа с съпротивите. Интерпретацията облегчава инсайта не само на този от групата, когато засяга пряко, а и на останалите. Освен от терапевта, интерпретации могат да се правят и от всички участници, но тогава по-често се отхвърлят, защото идват от равен. Това не означава, че са грешни. А. Улф казва, че понякога пациентите са по-близко до несъзнателната истина, отколкото техният лекар. Може да се интерпретира и самия процес или случващото се в групата. Обикновено на интерпретации се подлагат отношенията между членовете и особено конфликтите. Анализ на съновидения. Това е една от често използваните в аналитичните групи процедура за разкриване на безсъзнателното. Основава се на Фройдовото положение, че съновиденията изразяват несъзнавани потребности, конфликти, желания, страхове и изтласкан опит. Когато се разказват и интерпретират в групата, участниците достигат по-лесно разбиране на проблемите си. Всяко съновидение има две страни – съзнателна и безсъзнателна. Групата работи и на двете нива. Още на първата сесия се обяснява, че обсъждането на сънищата е важна част от работата по разкриване на скритите страни на психическия живот. На по-ранните стадии терапевтът не предлага дълбок анализ, а подтиква участниците към собствен, което освен осигуряване на активност допринася и за катарзисни преживявания. След като участниците са направили своите интерпретации, може да даде или подскаже своята. Роля на терапевта. Психодинамичните групови терапии разчитат в по-малка степен на груповия процес, който трябва да подпомогне действието на психоаналитичните фактори. Това естествено увеличава ролята на водещия. Днес има различни виждания за терапевта от обективен наблюдател до сътрудник в групата. Старата класическа представа за неутрален субект, върху който участниците проецират и пренасят, днес отстъпва на това да е участник в терапевтичен алианс, проявявайки съпричастност, грижа и човешко разбиране. В този смисъл се явяват и основните му функции. Да оказва подкрепа, ако няма такава от групата. Да помага за осъзнаване на съпротивата на членовете и групата като цяло. Да улеснява преноса. Да работи за разширяване на съзнанието. Да се намесва в конфликтите, да съдейства за емоционална свобода, да контролира деструктивните отношения. Като цяло съвременните виждания за този вид терапия се насочват повече към отношенията, отколкото към инсайта. Съществуват тенденции за съчетаване с когнитивно-поведенчески подходи и ориентация към по-кратки терапии. 4. Психодрама. Психодрамата е групов терапевтичен метод,
при който драматичната импровизация се използва за изследване на вътрешния свят, преживявания на клиента. Тя е постановка, в която се отразяват реалните проблеми на участниците, а не разиграване на някакъв предварително зададен сценарий. Исторически данни и развитие. Създател на психодрамата е Джейкъб Морено. Освен това той е основоположник на социометрията, а според някои и на цялата групова психотерапия. Като студент Морено организира група за самопомощ сред виенските проститутки. Този му проект, както и сам той отбелязва, полага началото на развитието на методите за груповата психотерапия. Според него резултатите от работата в тази група дават основата на фундаментални положения, върху които по-късно се изгражда цялата групова психотерапия. Идеята за драмата като терапевтичен метод се заражда след един експеримент на Морено, получил по-късно името спонтанен театър. Веднъж един от актьорите му разказал за проблемите си в отношенията с съпругата си, при което той, с съдействието на трупата, извел актьора с проблемите му на сцената. Експериментът се оказал невероятно полезен, както за актьора и неговата съпруга, така и за цялата трупа. Въодушевен, започва да експериментира с подобни групови представления, като прилага все повече и повече техники и начини на работа, които стават неразделна част от психодрамата. През 1925 Морено се преселва в САЩ, където продължава да усъвършенства психодраматичния метод. Работи с групи деца в Института Плимут, Нью-Йорк, доразвива методите на социометричния анализ въз основа на работата си с затворниците от Синг-Синг, Нью-Йорк и момичетата от Нью-Йоркското поправително училище. 1929 Олга. Организира крупни психодраматични представления в Карнеги Хол, Нью-Йорк. А в началото на 30-те години Морено започва да употребява термините групова терапия и групова психотерапия, които използва за обозначаване на специфичен набор от действия, описани в монографията му «Груповите методи за психотерапия и тяхната класификация». По това време основава и санаториума в Бийкън, който е единственото заведение за психодраматична терапия в продължение на повече от 30 години. През 1942 година Морено основава Дружество по психодрама и групова психотерапия, което по-късно се включва в състава на Американското дружество по групова психотерапия и психодрама. Основни понятия в психодрамата. Д.Ж. Морено извежда 5 основни понятия в психодрамата. Ролева игра, спонтанност, теле, катарзис и инсайт. Ролева игра. Ролевата игра означава участие в някакво импровизирано представление и се използва широко в психодрамата. Тук тя заема централно място, тъй като методът залага на естествените актьорски способности на човек. Психодрамата му предоставя възможността и необходимата обстановка, за да може той, посредством ролевата игра, творчески да проиграе своите лични проблеми и вътрешни конфликти. Характерно за ролевата игра при психодрамата е, че предоставя възможност на човек да изиграе всичко, без каквито и да било ограничения, независимо колко нереалистична изглежда ролята жесток убиец, чудовище от преди милиони години, феята. Морено открил, че много хора в реалният си живот са привързани към своите роли, като актьорите в театъра. На тези хора не им достига спонтанност и те постепенно потъват в безсмислени ритуали и действат по сценарии, които им се предлагат от околните. Например, човек, който при всякакви обстоятелства, и в мъка и щастие, вежливо се усмихва, не желаейки да демонстрира действителните си емоции. Психодрамата му предоставя възможността да излезе от тази рамка, от това, което му е предопределено по сценарий. За разлика от обикновения театър, психодрамата подтиква към изследване на тези роли, които са с реално и важно значение за участника. Текстът и декорът се избират по желание на актьора, а не на сценариста. Спонтанност. Понятията спонтанност и творчество образуват ядрото на разработките на Морено. Те се основават на опита му натрупан при изследване на детската игра и работата му с спонтанния театър. Създаването на този театър било следствие от разочарованието на Морено от традиционния театър и особено от строгата определеност на сценария. Освен това Морено установява, че хората постепенно се превръщат в роботоподобни социални машини, лишени от индивидуалност и творческо начало. А в групите по психодрама липсва зададеният сценарий, занятията представляват безчислено разнообразие на сюжети и роли, и основната водеща сила е спонтанността.
Спонтанното поведение при психодрамата се възприема като противовес на властващата ригидност при социалните роли. Според Морено, спонтанността е ключа, с чиято помощ може да се освободи творчеството. Самият Морено формулира това така: творчеството прилича на спяща красавица, която трябва да бъде събудена. Най-доброто средство за това е спонтанността. Спонтанността сближава психодрамата с останалите подходи от груповата психотерапия, основани на принципа тук и сега. Всички проблеми и отношения се анализират не само на думи, а се преживяват реално във всеки един момент на съществуване. В психодраматичните ситуации няма минало и бъдеще, има само настояще. Естествените времеви и пространствени бариери се игнорират, а проблемите на миналото и възможните бъдещи страхове се възпроизвеждат в настоящето. Теле, спонтанността и творчеството за Морено са динамични понятия. Но освен това той възприема и убедеността на психоаналитиците за силата на енергията, която притежава преноса. За разлика от тях, обаче счита, че едностранният пренос не е достатъчен, за да се обяснят всички онези ярки преживявания, възникващи в членовете на терапевтичната група. Ако преносът е еднопосочният поток емоции от клиента към психотерапевта, а контрапреносът е този от психотерапевта към клиента, то въведеното от Морено понятие теле означава двустранния обмен на емоции между клиент и психотерапевт. Теле включва всички положителни и отрицателни емоции, които могат да възникнат в психодраматичната ситуация. Морено нарича това чувстване на индивидите един в друг, циментът необходим, за да се скрепи групата. Или с други думи теле, това е сумата от всички емоционални аспекти на преноса, контрапреноса и емпатията. Когато членовете на групата си разменят ролите и се опитват да погледнат на света през очите на другия, между тях възникват телеотношения. Катарзис. Понятието катарзис води началото си от древна Гърция и се свързва с представата за това, че разиграваните на сцената трагедии освобождават зрителите от изпълващите ги емоции. Морено възприема понятието катарзис в аристотеловския смисъл, т.е. Обозначава с него емоционалното разтоварване, но разширява съдържанието му, като разпростира действието на катарзиса не само върху зрителите, но и върху актьорите. Както той самият казва, тя психодрамата оказва целебно действие, и не толкова на зрителя това е вторичен катарзис, колкото на актьора, който разиграва драмата и в същото време се освобождава от нея. Морено счита, че стига значително по-далеч от Фройд в разработките си за терапевтичния потенциал на катарзиса. Целият процес на психодрамата е низ от ситуации, подготвящи участниците за емоционално разтоварване. Силата на катарзисното преживяване зависи от спонтанността в действията на участниците. Преживяващите катарзис членове на групата се явяват едновременно и актьори, и автори на драмата, защото материалът за нея е основан на личният им опит. Инсайт. Психодрамтичният процес води до изменения в структурата на перцептивното поле на участниците. Това изменение се обозначава с термина инсайт. Под него се разбира овладяване на такива знания, които позволяват незабавно решаване на проблема или предоставят възможност за нов поглед върху него. В условията на групата се създава такъв климат, който в най-голяма степен би способствал за възникване на катарзис, преобучаване и инсайт. Психодрамата дава възможност на участниците отново да преживеят важните моменти от своя живот, но по начин различен от предишния. Основни процедури в психодрамата. Функционални роли. Много от термините, използвани в психодрамата, се свързват с театъра. Ръководителят на групата се нарича режисьор. Той спомага за създаването на групов климат, подпомага протичането на работата в групата и подтиква участниците към изследване на личните си проблеми. Режисьорът в психодрамата изпълнява следните три функции – на постановчик, на терапевт и на аналитик. Като постановчик организира групата и спомага на участниците да изразят своите мисли в сценични действия. В ролята на терапевт режисьорът на психодрамата трябва да помага на участниците да променят тези форми на собственото си поведение, които не харесват или не желаят. Като аналитик ръководителят е необходимо да интерпретира и коментира поведението на всеки участник в групата по време на представлението. Освен това трябва да успее да изведе и анализира общите реакции на участниците по време на отделните епизоди. Този член от групата, който се явява централна фигура при определен психодраматичен акт, се нарича протагонист.
Протагонистът пресъздава собствения си живот, като се явява главната фигура в представлението, към която е насочено вниманието на цялата група. Предоставя му се възможност да представи и развие собствената си версия за събитията пред съчувстващите му членове на групата. Ако, например, възприема началника си като тиранин, той може и дори е длъжен да го представи на останалите по този начин. С помощта на режисьора и останалите участници протагонистът пресъздава своята актуална психологическа реалност, за да може да достигне инсайт и да подобри функционирането си в реалния живот. За да достигне до психодраматичното превъплъщение в дадения проблем, протагонистът се нуждае от помощта на ТНР. Помощник Азове. Помощник Азовете олицетворяват тези хора, които са имали особено значение в живота на протагониста. Тези персонажи в психодрамата се пресъздават от другите членове на групата. Те играят тези роли с цел да се създаде по цялостна представа за действителната ситуация и да се демонстрират възможно най-пълно междуличностните взаимоотношения на протагониста. Добрият помощник Аз трябва да умее бързо да навлиза в ролята и да я изпълнява точно. Трябва да изпълнява тази роля така, както му я е представил протагониста, а не така, както то сам би се държал в аналогични реални обстоятелства. В някои групи дори има професионални спомагателни азове, които са преминали през специална подготовка, за да могат лесно да се превъплъщават в необходимите роли. Използването на повече помощник азове благоприятства по-пълното въвличане на групата във вътрешния свят на протагониста, и следвайки указанията на режисьора позволява по-доброто разбиране на неговите проблеми, а и на нагласите на другите участници. Аудиторията е съставена от членовете на групата, които не взимат активно участие в психодраматичното представление. На заключителния етап те изразяват своето емоционално отношение към станалото, изподелят вълнуващи ги проблеми или конфликти, аналогични на разиграното в психодрамата. Зрителите или аудиторията благодарение на проиграното могат да погледнат по нов начин на собственият си проблем, да достигнат до инсайт. Фази на психодрамата. Първата фаза на класическата психодрама е загряването. Самото то е изградено от три стадия – постепенно засилване на двигателната активност на участниците, стимулиране на спонтанни поведенчески реакции и фокусиране вниманието на групата върху определената задача или тема. Целите на загряването са уравновесяване на енергията между членовете на групата, попълване на енергийния баланс на водещия. Загрявката допринася за това да се разсеят опасенията на участниците, че ще изглеждат глупаво или че нямат необходимите актьорски умения. Загрявката е необходима и на режисьора. За да постигне по-добре целта на своите действия на този етап, той може неформално да споделя идеи с участниците, да се стреми да достигне състояние на теле в отношенията си с тях, да ги подтиква към спонтанни действия. Загрявката е необходима, за да се настроят участниците за предстоящото занятие, да успеят да се опознаят по-добре един с друг и да се намали нивото на тревожност. След като загряването е преминало успешно, групата е готова да премине към следващата фаза – психодраматичното действие. Има случай, при които режисьорът избира протагонистите, изхождайки от доброто познаване на членовете на групата и темите, които биха били най-значими и полезни за тях. В други случаи някой от участниците сам може да пожелае да бъде протагонист и да представи своят проблем за обсъждане пред групата. И в двата случая, след като се избере протагониста, режисьорът трябва да изслуша неговите обяснения, да получи необходимото количество информация, което му е необходимо, за да може да се отрази проблем в сценично действие. Когато ситуацията стане достатъчно ясна на режисьора, помощник Азовете и аудиторията, протагонистът бива помолен да прекрати обясненията около ситуацията и да продължи да я разиграва от собствената си гледна точка. Сцената се подрежда от главното действащо лице с помощта на подръчни материали, така че в максимална степен да изобразява и напомня мястото, на което се е разиграло реалното действие. При класическият вариант столовете се подреждат така, че да наподобяват на амфитеатър, в полукръг. Морено счита, че и нивата на сцената трябва да отговарят на нивата на разиграваното на нея действие. По-настоящем много от ръководителите на психодраматични групи са на мнението, че не е толкова важно да има такова открояване на сцена, като от голямо значение за работата е предметите в помещението и обстановката да могат лесно да се променят и комбинират, за да изразяват различни ситуации.
Психодрамата не винаги възпроизвежда реалните обстоятелства и ситуации, но задължително отразява представата на протагониста за тях. При това на всеки от зрителите трябва да му е ясно, че протагонистът представя чертите на другите в действието, така както той ги възприема, и алтернативните гледни точки за конфликта се изследват и обсъждат едва след като е представил своята версия за събитието. Ако той още не изразил своите мисли и чувства, а се надигне критика, това може да го изплаши и да активира съпротивите му. В хода на повишаване на емоционалното напрежение при психодраматичното представление, протагонистът запазва правото си да продължи ли да участва или да се откаже. Когато действието е разиграно и са достигнати катарзис и инсайт, напрежението пада и представлението завършва. Последната фаза на класическата психодрама е заключителното обсъждане, или наречено още интеграция. Когато действието е приключило, протагонистът и останалите членове на групата пристъпват към неговия анализ. Първоначално всеки се приканва да сподели какви чувства е предизвикало психодраматичното представление у него. След като бъдат обсъдени емоционалните реакции и им бъде отделено необходимото внимание, членовете на групата преминават към по-конкретно и задълбочено обсъждане на действието, за да помогнат на протагониста да извлече от него полза. Тук в зависимост от целите на групата ръководителят или членовете могат да интерпретират теоретично конфликта, да направят практически забележки за това какви други начини е имало за да бъде изгладенита. На използвани методики в процеса на психодраматичното действие. В хода на цялата психодрама режисьорът помага на протагониста да развие действието, използвайки специални психодраматични методики. Най-разпространените от тях са монолог, двойник, размяна на роли и огледало. Монологът, в съответствие с театъра, представлява обръщение на главното действащо лице към себе си и към зрителите. Това позволява на протагонистът да погледне на собствените си емоции отстрани и така да проанализира реакцията си в текущата ситуация. Монологът е особено ефективен при наличието на разминаване на междуизразяваните чувства и мисли и скритите такива. Например, в хода на психодрамата, мъжът протагонист, който обикновено е много вежлив и внимателен с някоя жена, може в същото време да изпитва крайно негативни чувства към нея и да не желая да разговаря с нея. Такова разминаване в чувствата се отразява монолога, който може да звучи така: колко много ме дразни и как искам да я изкрещя грубо. Но ако го направя, ще изпадна в глупаво положение и ще изглеждам като грубиян. Така се предоставя информация на аудиторията за прикритите мисли на протагониста и за тенденциите за по-нататъчно развитие на действието, като едновременно за него това се явява движеща сила. Двойник или второ аз е една от най-разпространените методики в психодрамата. Двойникът всъщност се опитва да стане протагонист. Той заема същите пози и се държи по същия начин като него, като така му помага да изпълнява ролята си. Двойникът може да се представи като вътрешния глас на протагониста, затова е важно той да се идентифицира с него, а не да проектира върху главното действащо лице собствените си мисли и реакции. И тъй като дори и най-добрият двойник може да направи грешка, протагонистът е длъжен ясно да реагира на действията на двойника си, изразявайки своето съгласие или несъгласие с него. Левитон обособява няколко варианта на двойници. Един я нарича неутрален, двойникът потвърждава възгледите на протагониста, като може леко да ги доразвива. Вторият, наречен страстен, е полезен, когато е необходимо да се помогне на протагониста да изрази чувства, които е свикнал да прикрива. Двойникът, опозиционер, се старае да заеме позиция противоположна на тази на протагониста, за да го накара да влезе в спор и така да привлече вниманието му към алтернативни варианти. Двойникът възприема действията на протагониста едновременно и отстрани и отвътре, което му позволява да го разбере така, както не може никой друг от групата. При размяната на роли протагонистът играе в психодрамата личността на друга ключова фигура от събитието, а помощника запоема ролята на протагониста в ситуацията. Това се прилага, за да могат някои участници да постигнат емпатично разбиране към трудностите, които изпитват другите и да погледнат на света от тяхната гледна точка. Освен това, играйки друг човек, могат да погледнат на себе си през неговите очи и така да проумеят по-добре и да разрешат междуличностния си конфликт. Понякога на протагониста му е много трудно да повери своята роля на друго лице.
Това затруднение свидетелства за недостатъчно развита способност за разбиране на околните. Случва се и чуждата роля да се изпълнява от протагониста с значителни изкривявания, тъй като върху образа той проектира своите неверни представи за прототипа. Това предизвиква силна реакция в аудиторията, което всъщност се явява една отлична обратна връзка за протагониста и му помага да осъзнае, че не е прав. Например, накаращи се съпрузи може да се предложи да се изобразят един друг и това да им помогне да излязат от рамките на установените схеми и да намерят решение на проблема и нови по-ефективни форми на взаимодействие. Размяната на роли, при която се поощряват догадките относно чуждите мисли, емоции, чувства, стилове на поведение, предизвиква впечатляващи преживявания и спомага за сплотяването на групата и формирането на телеотношения в нея. Огледалото по смисъл е доста близко до размяната на роли. То позволява на протагониста да разбере как го възприемат другите. Когато режисьорът усети, че е необходимо да приложи тази методика, той предлага на действащото лице да се отдръпне в страни и да наблюдава известно време как го изобразява помощника за. Често протагонистите са крайно удивени какво впечатление оставят у другите. Огледалото им помага да наблюдават своите действия отстрани, да придобият нов поглед върху поведението си. Инсайт. Изборът на дадена методика зависи както от ситуацията на протагониста, така и от опита и предпочитанията на режисьора. Освен описаните методики още се прилагат. Проекция на бъдещето прилага се за да се подготви протагониста за ситуации, които може да възникнат. Той се подготвя като проиграва тези ситуации предварително и внася необходимите корекции в поведението си. Свещ представлява кратковременно, траещо няколко минути, представяне на всеки участник на сцената в ролята на протагониста. Разговор зад гърба протагонистът сяда с гръб към групата и слуша как го обсъждат. Водене на слепец, тази методика е подходяща в първата фаза на психодрамата загряването. При нея се предлага на групата да се раздели по двойки, като във всяка двойка на единия се връзват очите, и така без да вижда нищо, той трябва да премине даден маршрут доверявайки се само на помощта и насоките на своя партньор. Необитаем остров, тази техника се използва с цел участниците да преминат към по-задълбочено взаимно опознаване. Водещият дава ясно следната инструкция на групата и след това оставя нещата да се развиват, като направлява участниците да не се отдалечават от дадените им указания. Представете си, че пътувате на голям презокеански кораб. Една нощ попадате на силна буря. Корабът потъва и сте принудени да го напуснете. За щастие това става край остров, на който всички успявате да се спасите. Островът е необитаем и далеч от всички морски пътища. Не можете да разчитате, че скоро ще ви бъде оказана помощ, но за това пък е пригоден за живот. Вашата стая е вашият остров. Тук и сега е необходимо да устроите пространствено вашия остров, като използвате наличните в стаята предмети. Трябва да организирате груповия си живот. В края на упражнението инструкцията е. Имате голям късмет. Един минаващ кораб ще ви спаси и ще ви върне у дома. Моля, подгответе се да напуснете острова. Имате няколко минути за това. Морско дъно, групата е инструктирана, че пространството в кръга е морско дъно. За няколко минути всеки участник трябва да помисли и да се идентифицира с нещо или някой от представителите на морския свят, като заеме съответната позиция. Водещият изчаква известно време и интервюира всички, като акцентира върху. Каква е причината да се избере именно този представител на морския свят? Близка ли е тази роля и в ролевата му позиция в групата? Доближават ли се тези роли и в реалния живот? Какво е усещането на морското дъно, съществува ли напрежение и ако има, къде и с кого? Вълшебен магазин, тази техника цели да улесни протагонистите при определяне на нуждите им от развитие, да им помогне да определят приоритетите си и да им се предостави възможност да проверят силата на вътрешната си мотивация за усъвършенстване. Водещият представя техниката като казва, бих искал да ви поканя да посетите един особен магазин, защото може да си купите от него всичко, което пожелаете при условие, че то не е материално. Магазинът търгува с неосезаеми качества като черти на характера и умения. Можете да се опитате да си купите оттам качество, което вече притежавате, но се нуждаете в повече. Може също да се опитате да си вземете качество, което никога не сте имали.
В магазина работи един продавач, който ще е много щастлив да ви обслужи при условие, че разполага с това, което искате. Това магазинче работи на бартерен принцип. След като сте се уверили, че продавачът разполага с това, което искате, вие трябва да му дадете нещо от своя страна. Сделката става срещу неосезаеми неща, т.е. чертите на характера и уменията, които вие притежавате и бихте искали да размените с стоки на същата стойност, но не задължително от същия вид. Продавачът е обучен да направи правилна оценка. Всеки може да посети магазина и никой не е длъжен да завърши сделката до край. Ако сделката не ви хареса, може да излезете с празни ръце от магазина. Водещият посочва към пространството на действието и казва: ето тук е вълшебният магазин. Той е обграден с невидими стени. Хората, седящи отвън, могат да виждат и чуват всичко в него, но който е вътре не вижда и не чува навън. Поканени сте да влизате един по един и да търгувате. Пералня, техниката е подходяща за приключването на психодрамата. Участниците се разделят в две редици с лице един към друг. Един от тях минава между тях, като през пералня. Всеки от участниците трябва да изрази отношението си към него невербално, чрез потупване, подаване на ръка, погалване, целувка, прегръдка и т.н. След това този участник застава най-отпред, а друг влиза в пералнята и така докато преминат всички. 5. Групи за срещи, възникване и развитие. През 1946 година в град Бетъл, щата Мейн, се поставя началото на ново движение в груповата работа, като алтернатива на съществуващата тогава групова психотерапия. Това били малки, дискусионни групи, предназначени за хора без психическа патология. Макар ръководени по традиционния за времето си директивен маниер, те отбелязали качествено нов момент в развитието на психотерапията. Впоследствие били наречените групи за тренинг в областта на човешките отношения. Основавали се на идеята на К. Левин, че човек ефективно може да се променя, когато се намира в група. През различни периоди от съществуването си групите са използвали за решаване на различни задачи в психологическата помощ, получаване на знания и опит в междуличностните отношения, обсъждане на проблеми, придобиване на навици, развитие на самосъзнанието и промяна в житейските нагласи. Основен постулат е научаването чрез преживяване на опита и ролята на човешката взаимопомощ. От възникването си групите имали повече образователен, отколкото терапевтичен характер, поради което се насочвали към помагане на клиенти в норма, чрез експериментирането на нови модели на поведение, в защитената обстановка на групата, която представлява обучаваща лаборатория. Основните методически похвати, които се прилагат, са саморазкриване, обратна връзка, активно слушане, промяна на убеждения, конфронтация, участие с наблюдение, както и когнитивни подкрепи като лекции, литературни четения и разяснения, което подчертава обучаващия им характер. Широко се застъпва принципът тук и сега, който игнорира обучението по принцип и го свързва с текущите отношения и преживявания в групата. Като цяло дейността на групите е слабо структурирана. С развитието си част от тях се насочват към формирането на конкретни навици и умения и включват в методиката си приеми от други подходи. Друга част еволюира по посока на развитие на самосъзнанието, личностния ръст и автентичност, чрез използване механизмите на груповия процес в контекста на хуманистичната теория на К. Роджерс. Те се обособяват в отделен вид групи, наречени групи за срещи. Основни положения. Понятието «инкаунтър» във връзка с група за пръв път е употребено от Д.Ж. Морено, но самите групи са наречени така от К. Роджерс през 1960 година. Разликата между тях и групите е твърде условна. Някои автори като Ялом ги отъждествяват поради близките им цели и сходни процесуални характеристики. Те разглеждат понятието групи за срещи като обобщаващо, включващо, тренинг групи, групи за личностен ръст, за подобряване на отношенията и пр. Целите, които преследват, са най-различни: изменения в поведението, стила на живот, ценностите, възприемане на собственото тяло. Поради това Ялом ги намира за твърде неясни, мъгляви. В действителност те са по-скоро разнопосочни в общия контекст на личностната промяна и могат да се формулират в широкия диапазон от самосъзнанието до социалното функциониране. Тази целева многообразност, заедно с различните практики, които се използват в рамките на този подход, правят трудно определението. Според
Шутц среща, това е начин за установяване на отношения между хората, характеризиращи се с откритост, честност, отговорност, самоконтрол и емпатия на принципа тук и сега. Следва да се отбележи, че при групите за срещи междуличностните отношения се разглеждат не толкова като обект на промяна, а като средство за промяна. Като запазват основните постановки на групите, групите за срещи акцентират на създаването на атмосфера на искреност и доброжелателство, споделянето на съкровенни мисли, проявите на съчувствие и безусловното положително възприемане на участниците в тях. Рудестам говори за известна разлика в акцента на групите за срещи от източното и от западното крайбрежие на САЩ. Първите се насочват към по-конкретни проблеми, докато вторите към по-общи в контекста на личностния ръст и самоактуализация. Основа на груповата дейност е общуването, в което се създават условия за наблюдение, себеопознаване, оказване на подкрепа, проява на отговорност, изразяване на чувства, решаване на конфликти и преодоляване на съпротиви. Важно за процеса е поддържането на атмосфера на безопасност и доверителност, за да могат участниците да се саморазкриват. Самият Роджерс свежда до минимум използването на техники и упражнения и поставя акцента на работа върху безусловното положително приемане на всеки един от участниците в групата. В теорията на групите за срещи принос има и Шутц виждането си за единство на душата и тялото. Убеден, че емоционалните конфликти се отразяват на физическото състояние и водят до напрежение в отделни мускулни групи, той въвежда използването на техники и упражнения за повлияване на телесните усещания. Терапевтични фактори, саморазкриване, това е начин за постигане на откритост и близост в отношенията между участниците в групата. Засяга основно текущите преживявания тук и сега. Макар, че всяко откриване пред другите прави човека уязвим, в по-дълбоката си същност той е признак на здрава и силна личност. Противно, когато човек се опитва да скрие истинското си аз от другите, създава фалшива и неадекватна самопредстава. Саморазкриването е откровено признание за себе си пред съчувстващи слушатели. Тъй като е крачка към истинския аз, той има терапевтичен ефект в контекста на самоактуализацията, независимо от наличието или не на обратна връзка. От друга страна, потискането на значимите вътрешни преживявания може да доведе до сериозни психически и психосоматични проблеми. В психологически план на саморазкриването се дължи ползата от изповедта. Когато се прави пред равни, а не пред професионалист, ефектът е по-голям, но не трябва да се преиграва, защото може да се възприеме като нарцисизъм. Само разкриването има смисъл в контекста на близкото отношение, спонтанността и искреността. Самоосъзнаване. Когато човек изразява своите мисли и чувства, той получава отговор, реакция или обратна връзка. Това му позволява да се види отстрани. Така, например, в групата може да види неадекватното си поведение при общуване с другия пол, при поставяне на въпроси, при искане на нещо и пере. В този смисъл осъзнаването на поведението чрез реакцията на другите е крачка към самоосъзнаване и промяна в желана насока. Най-ефективен начин на самоосъзнаване в групата е конфронтацията. Тя подбужда индивида към рефлексия и самоанализ на поведението. Разкрива противоречието между това как се самовъзприема участникът и как го възприемат другите. При правилно прилагане конфронтирането води по-скоро до разбиране на личността, а не до незабавна промяна на поведението. За да има положителен ефект, трябва да се отчитат индивидуалните особености като ранимост, чувствителност към дадени области и пере. Има обаче форми на групова работа, където конфронтацията се прави грубо и безцеремонно. Има още един аспект на самоосъзнаването, включен от Шутц – осъзнаването на собствената телесна реалност. Той почива на факта, че емоциите са намирали израз в езика на тялото дълго преди човек да се научи да ги изразява с думи. Затова много видове групи за срещи са поставени на равновесието между вербални и физически въздействия. Отговорност. Това условие произлиза от хуманистичното виждане за клиента като способен и отговорен за себе си субект. В груповата ситуация това означава, че участниците трябва да отговарят за своето поведение в групата и извън нея. Аномалното поведение се приема за липса на отговорност за собствения живот. В този смисъл се разглежда и отговорността на терапевта. Приемайки даден човек в групата, той носи отговорност за него. Ако прехвърля цялата отговорност върху клиента, това е негова безотговорност.
Внимание към чувствата. Една от основните задачи на групите за срещи е обогатяването на представата на участниците за емоционалния им потенциал. Счита се, че много от неудачите на психотерапията идват от недостатъчната емоционална въвлеченост на клиента. Затова в групите се използват различни начини за засилване на преживяванията, най-вече взаимствани от гештал-терапията и психодрамата. Целта е проява и осъзнаване на емоциите. Счита се, че човек не може да действа отговорно, ако не владее чувствата си. Затова интелектуалният инсайт е недостатъчен и трябва да се съчетава с разбиране на собствените чувства и тия на другите. Групите за срещи са насочени към развитие на способност за съпреживяване, близост и топлина в отношенията. Тук и сега, стандартното изискване за почти всички видове групи с изключение на някои психоаналитични, важи и при групите за срещи. При тях обаче се включва и анализ на събитията от миналото. Прилагани техники и процедури. Като цяло групите за срещи не залагат твърде много на техническата страна, като акцентът при тях е поставен на груповия процес, който дава необходимия материал за проява на чувствата. Вмешателството от страна на терапевта е в рамките на необходимия минимум за развитие на междуличностните отношения. Установяване на контакти. На ранния етап на групата участниците се насочват към установяване на доверителни отношения, адаптиране към груповите условия, намаляване на напрежението и чувството на неопределеност. Според Шутц това се нарича включване. На първата среща участниците могат да се представят с псевдоними, които сами са си поставили и отразяват техни съществени черти. За преодоляване на смущението може да се използват и някои упражнения. Те спомагат за преминаване по-лесно през бариерата на условностите, съпътстващи всяко запознанство, мълчалив визуален контакт, физическо упражнение и пехре. Най-важен момент е създаването на доверителни отношения. Усещането за изолация е характерно особено много за хората, които по принцип не са свикнали да се доверяват. За целта трябва да им се помогне да видят сходствата вместо различията помежду си. Могат да се използват техники, които трансформират недоверието и неприемането в физическа активност, например, вмъкни се в кръга или падане назад. Важен момент е участниците да анализират чувствата, които изпитват при изпълнението. Анализ на конфликти. Конфликтите в групата обикновено са резултат на преживявания. На определен етап се актуализира и съревнованието за статус и власт, което също създава конфликтни ситуации. Те трябва да се обсъдят с помощта на водещия. Полезна е техниката, която дава възможност конфликтът да се прояви и преживее като физическо взаимодействие, ръкопашен бой при спазване на определени ограничения. Анализ на съпротивите. Най-често се проявяват като упорство при следване на обичайните си поведения. Тогава водещият използва на подбуждане на рисково поведение. За целта клиентът се кара да помисли за нещо лично и интимно. След това се кара да си представи, че го е споделил с някой от групата и да разкаже неговата реакция, каквато се я представя. Така фактически, без да казва интимната си мисъл, пряко участникът се издава какво си е помислил. Това е крачка към разбиване на съпротивата, а също и дава възможност за обратна връзка. Друг начин за преодоляване на съпротивата е чрез фантазии. Същите помагат да се открие път към несъзнателното, заобикаляйки съпротивата на съзнателния аз. Това често се използва като при затруднен отговор участникът се кара да фантазира. Често се прилага е фантазията на тема тяло. При нея участникът се кара да затвори очи и да си представя вътрешните си органи, като същевременно говори за чувствата, които изпитва. Това провокира емоционалните конфликти, представяйки ги в символичен вид. Съчувствие и подкрепа. Използва се обикновено в късните стадии на процеса, когато акцентът е пренесен върху афективната сфера. Приема се, че много от хората изпитват трудности да поискат помощ и да я приемат. В този смисъл, ако в групата го проиграят, се освобождават от този социален дефицит. За целта може да се използват и физически техники, като например, блъскане. Участник застава в средата на кръга с затворени очи и се отпуска. Другите го блъскат, а той разчита да не падне само на поддръжката от кръга. Групите за срещи се различават значително от традиционната представа за структурирана психотерапевтична помощ. Тяхната цел е всеки да намери себе си в едно свободно социално подкрепещо пространство, навежда на усещане за безцелност.
Не случайно Ялам определя подобни цели за мъгляви. Ако терапевтичната група е насочена към промяна на поведението, да може човек да се адаптира в средата, то групата за срещи приема, че човек е адаптиран сам за себе си и това е израз на самоактуализацията му. Като цяло идеята за развитие на личността е полезна за здрави хора с незначителни дефицити. Разрешаващият всичко характер на груповата постановка е неудачен за асоциални или клиенти с изявена патология. Има също така опасения, че интимният, освободен от условности живот в групата, не само води до привикване и зависимост, но и до неудовлетвореност от обичайната среда. Доколкото в групите за срещи се поощрява всякакво изменение, независимо от насоката, вероятността от психически травми е по-голяма в сравнение с силно структурираните методики. Също така трябва да се отбележи, че групите за срещи се явяват недостатъчно определени от гледна точка на последователна теоретична основа. Това, заедно с практическата липса на придържане към социални ценности, прави задачата на терапевта трудна и отговорна, а ефектът твърде зависим от опита и харизмата му. Има забележки относно недостатъчно строгите критерии за подбор на участниците, което прави реална опасността от попадане в групата на психопати или на злонамерени хора. Въпреки тези съображения, групите за срещи са доказали своите възможности за повишаване чувствителността към нюансите в общуването, развитие на способностите за контрол на чувствата, повишаване на самооценката и самовъзприемането, намаляване на отчуждението. Независимо от многото критически бележки, отнасящи се до липсата на ясни цели и теоретични принципи, както и опасенията за известна непредвидимост на ефекта, групите за срещи са се утвърдили като успешна алтернатива на традиционното психотерапевтично въздействие, особено за клиенти, които имат затруднения в общуването, в адаптирането и постигане на близост с другите хора. Затова много терапевти се обръщат към тях, когато традиционните психотерапии не дават добри резултати. 6. Групи за гештал терапия. Макар, че възниква и обособява като индивидуален метод, гештал терапията получава най-голямо разпространение като групова форма. В средата на 60-те години Пърлс заявява, че оставя индивидуалната терапия като остаряла и преминава към прилагане на гештал терапия в група. Създадените на тази основа групи се отличават от другите по степента на ангажираност на участниците и по теоретичната обосновка на терапевтичните влияния. Докато в повечето форми на групова работа се въвличат и подбуждат към взаимодействие всички членове, то при гештал терапията, това обикновено е един, който в споразумение с терапевта играе ролята на пациент, а останалите гледат без да се намесват и коментират. Има групи, където в активно взаимодействие се въвличат всички членове, но това е по-скоро изключение. Идеята на Пърлс е, че самоосъзнаване може да се постигне и при наблюдение на чуждото поведение, като наблюдаващият се идентифицира с него. Друг фактор е обстоятелството, че в групата се получава емоционално заразяване и действие на контактните механизми на полето. Като отношение организъм, среда полето е съставено от непосредствените взаимоотношения между участниците, при които се реализира действието на редица биологични, психологични и социални фактори. Така индивидът се актуализира не в изолация, а във взаимодействие с средата, променяйки себе си и нея. Пърлс казва, индивидът не е самодостатъчен, той може да съществува само в средата, от която във всеки момент се явява част. В този смисъл групата се явява естествена социална реалност, в която основните гештал понятия намират особено проявление. Основни положения, фигура и фон. Гештал терапията приема феноменологическото положение, че хората възприемат нещата от реалността по различен начин. Това, което човек вижда, чува, разбира и избира, може да се определи с метафората фигура и фон. Във всеки един момент от живота се появяват неща, които привличат вниманието и се оформят като фигури, на фона на всичко останало. След това вниманието се съсредоточава върху други обекти, които стават фигури, а предните преминават в фона. Всеки човек има свой естествен и уникален феноменологичен начин на образуването на фигури и преминаването им в фон. Неудовлетворените потребности се намират в фона, като влияят върху физическото и емоционалното състояние и определят неефективното поведение.
В груповата ситуация участниците се стремят към саморегулация, търсейки фигури, като на преден план излиза това, което е свързано с задоволяването на потребностите и помага на организма да възстанови равновесието си. При нормално развитие на груповия процес от индивидуалните фигури се оформи обща групова фигура. Ако същата бъде идентифицирана правилно и се отдели достатъчно внимание, групата се развива и става по-зряла. Неудовлетворените потребности по принцип се явяват пречка за развитието на груповия процес. В индивидуален план групата помага неясните психически проблеми да бъдат оформени като фигури, да бъдат изразени и непълните гешталти да бъдат завършени. Осъзнаване в настоящето. В теорията на Пърлс се застъпва положението, че за да може да бъде завършен даден гешталт, човек трябва да може да осъзнава своето състояние във всеки конкретен момент. В случая под осъзнаване се разбира не толкова интелектуално разбиране, а по-скоро умение за контакт с своя вътрешен свят и усещания, както и възприемането на средата. Освен вътрешен и външен свят обаче има и средна зона на фантазиите, мислите, убежденията. Пърлс счита, че тъкмо съсредоточеността върху нея е причина за неврозите, защото влиза в противоречие с естествените потребности на организма. Саморегулацията зависи от способността на човека да разбира какво се случва в конкретния настоящ момент и да се съсредоточава тук и сега. Сега е единствената реалност, защото миналото вече го няма, а бъдещето още го няма. Тъй като в даден момент възприятието може да се фокусира само върху един обект, ангажираният с миналото или бъдещето човек не може да осъзнае какво става в настоящето, не е пълноценен в него. Полярности. Според гештал терапията човек е единство на противоположности, които образуват едно цяло. Ако не умее да ги примирява съвместява той е подложен на раздвояване, несигурност и не може да завършва гешталтите. Целта на терапията е клиентът в групата да разбере, че полярностите не са несъвместими. Като приема двата полюса вместо да игнорира единия, който не му харесва, човек по-лесно осъзнава себе си и своите потребности. Така като осъзнава различни аспекти на личността си по-добре сформира ясен гешталт, който да завърши. В групата вътрешният и често неясен конфликт между полярностите може да бъде изявен в поведение и думи, да бъде обсъден и примирен. Защити. Според гештал терапията много от проблемите на човека са резултат на взаимодействието с средата, когато сигналите от нея се приемат като застрашаващи и той реагира с защити. Групата създава възможности за изява на основните защити чрез взаимодействията между членовете. Така например, сливането като загуба на границата между организма и заобикалящата го среда, в групата се демонстрира като прекалена привързаност към груповите норми и правила, честа употреба на ние вместо аз, голяма загриженост за другите. На практика това е проява на загубената способност да се отличава собствените мисли, чувства и желания от тези на другите. Друг механизъм като ретрофлексията, който се състои в преместване на контактната граница навътре в себе си, намира израз в това, че участникът постоянно говори «Длъжен съм, аз трябва». Интроекцията в груповата ситуация е безсъзнателно приемане на мненията, убежденията и ценностите на другите участници с убеждението, че са свои. При нея контактната граница също е преместена дълбоко в личността. При проекцията обратно своите убеждения, задължения и чувства се пренасят върху другите участници. На практика това води, че проециращият член се оплаква от недостатъчно внимание, загриженост и топлина, от враждебност или пък е убеден в любовта на някой от групата. Зрялост. Според гештал терапията е състояние на равновесие на организма с себе си и средата. За да постигне това равновесие, човек трябва да преодолее необходимостта от получаване на помощ от другите и да се умее да използва вътрешните си ресурси при удовлетворяване на потребностите. Ситуацията при която външната помощ липсва, а собствените сили са недостатъчни се определя като безизходна. При нея зрялата личност поема рискове, а незрялата хитрува, манипулира, демонстрира безпомощност и дори тъпота. Много от груповите упражнения са насочени тъкмо към преодоляване на безизходните ситуации, като в групата се създават условия за проява на риск. Твърде важна е ролята на ръководителя, който не трябва да осигурява липсващата подкрепа, а само безопасността на експериментите. Прилагани техники и процедури. Груповата форма на гештал терапия има две основни предимства пред индивидуалната.
Едното е свързано с използването на груповите механизми и динамиката на груповия процес за постигане на състояние на зрялост и преодоляване на разстройствата. Другото предимство се състои във възможностите, които предоставя групата за по-ефективно прилагане на специфичните гешталт-дитски техники. Терапевтични влияния на групата. Основната задача на гештал-терапията в група е стимулиране на организмените процеси с цел постигане на зрялост, като относително трайно равновесие на клиентите с себе си и с средата. При това групата трябва да осигури завършване на непълните ситуации и регулиране на контактните граници, които следствие на защитните механизми са изместени. Успоредно с действието на универсалните за всяка група терапевтични фактори, при гешталт групите в зависимост от постановката могат да се проявят и следните влияния. Психическа подкрепа на участниците. Става въпрос за възможността за идентификация с активните участници и съпреживяване във въображението на всеки един от групата. Също така окуражаване и поддръжка на плахите и несигурни членове и формиране на усещане за безопасност. Тази психологическа страна може да се яви като естествен резултат от развитието на групата, а може да и да се предизвика чрез специални усилия от водещия. Преживяване на опита тук и сега и неговото осъзнаване. Тук въздействието на групата се изразява в стимулиране на преживяванията на участниците, тяхното изразяване и даването на обратна връзка, която съдейства на осъзнаването. Това засяга най-много тия участници, с които се работи пряко, но отчасти и другите, чрез идентифицирането им с него. Групата дава възможност за драматизация. Това означава, че всеки участник може да изпълнява спонтанно или преднамерено роля, която сам си избира или му се поставя от водещия. По този начин групата се явява активен съучастник в преживяванията на отделния член, като ги усилва. Осъществяване на пряко социално влияние. Групата влияе върху участниците чрез механизмите на взаимодействие между тях. В различните ситуации те общуват, споделят информация, конфронтират се и се подкрепят. Спазват установените правила или търпят последствията от тяхното нарушаване. Чрез обратната връзка могат да видят своите недостатъци и силни страни. Групата удовлетворява потребности от близост, емпатия и внимание, отдаване и получаване на съвети. Тези съпътстващи терапевтични ефекти на групата в значителна степен зависят от виждането и стила на ръководителя, който може да я използва в различна степен като социален организъм или като фон за усилване на индивидуалните въздействия. Прилагане на специфични техники – осъзнаване. Това е техника, която цели развиване на способност за съсредоточване на вниманието към усещания отвътре и отвън в настоящия момент тук и сега. Ръководителят кара участниците да затворят очи и да идентифицират текущите си телесни преживявания в т.ч. Дишане, кожни, мускулни, вътрешноорганни, генитални и пехре. Усещания. Всеки на ум си повтаря сега осъзнавам, че. След това им нарежда да отворят очи и да насочат вниманието си към външната зона. Повтарят си същата фраза, но по отношение на звуци, образи, аромати, идващи от средата. После отново насочване към вътрешната зона и т.н. Това упражнение наглед нелепо и смехотворно има за задача да научи клиентите да определят вътрешната си и външна реалност, а оттам и да ги интегрират в едно органимистично цяло. От друга страна развиват способност за толерантност към новия опит, който в реалността на телесното усещане изглежда е по-достъпен. Важна страна на техниката е научаването за присъствие, мислене и чувстване тук и сега. Информацията, която се възприема, може да се каже гласно, което в известна степен замества само разкриването и споделянето в другите терапевтични групи. Важно условие за ефективността на техниката е да не се прави опит за интерпретиране, оценяване или задържане в паметта. Водещият може само да насочва към дадена телесна част или да сменя вънзвътре. Упражнението може да се прави и по двойки, като участниците споделят един на друг усещанията си. Интегриране на полярностите. Това е една от основните задачи на гешталт-терапията въобще. Приема се, че човек за да формира и завършва гешталтите трябва да може да разграничава себе си от обкръжението, както и да интегрира различните страни на собственото си аз. Тези страни често са противоположни. Могат да съществуват в съгласие помежду си, но при повечето проблемни хора се намират в противоборство за надмощие. Счита се,
че това, което човек възприема като борба с другите, е отражение на вътрешния конфликт между полярностите му. Неврозата е безсъзнателно сливане на противоположностите по пътя на конфлуенцията или интроекцията, или елиминирането на някоя чрез проекция или ретрофлексия. Целта на терапията е да ги диференцира, а после примири, с което да се намали травмиращото им действие и влиянието върху поведението. Според Пърл, зрелият човек е единно цяло, а не е съставен от фалшиви дихотомии като самостоятелност, зависимост, рационалност, емоционалност, близост, отчужденост, егоизъм, алтруизъм и пр. Интегрирането на полярностите се постига, като същите се заставят да встъпят в диалог една с друга. За целта се използват две техники, може би най-характерните за гештал терапията, и станали популярни в много еклектични подходи. Едната техника се нарича празният стол и има следната постановка. Активният участник седи на стол и разговаря с въображаем събеседник, който уж се намира на срещу положния празен стол. После сяда на него и отговаря от негово име. Разговорът може да е под формата на спор. По този начин се изявява вътрешният конфликт, който става видим и се възприема и от участниците в групата. Ръководителят може да се намесва като нарежда смяната на местата, както и смяна на активния участник. Не трябва обаче да влиза в ролята на някоя от страните, защото ще подмени полярностите със свои виждания. Друга сходна техника за работа с полярностите е совалка или наречена още диалог на горното и долното куче. При същата като цяло постановка на диалог или спор, тук полярностите се идентифицират като горна нападаща и долна, отбраняваща се. Същите могат да се оприличат на свръхаза и то от психоанализата. Нападащата част е обвиняваща, формира чувство за вина, упреква, а другата се оправдава, лъже, отлага, търси доводи. По този начин диалогът заменя вътрешния конфликт, който е патогенен когато не се изявява. Заставайки сам срещу различните страни на своето аз, човек вижда и в крайна сметка примирява импулсите, които го правят раздвоен в желанията си и затруднен в завършването на гешталтите. Според Пърл, чувството за вина и срам се дължи на проекция, зад която стоят неизразени изисквания и оценки, които в случая се изразяват от горното куче. За да има ефект техниката, участникът не трябва да проявява пристрастност към някоя от страните. За разрешаването на конфликта може да се прибегне до компромис, като човек просто признае наличието на отрицателни черти и желания. Особеното на гештал терапията е в това, че промяна в човека настъпва тогава, когато е сам себе си, а не когато се мъчи да стане това, което не е. Макар тези техники да действат основно върху активния участник, те имат влияние и върху наблюдаващите членове на групата, които се идентифицират с него. Освен това, на горещия стол може да бъде поставен всеки участник в зависимост от ситуацията в групата, например, при конфликт. Работа с чувствата. Целта е участниците изявят и анализират собствените си и тези на другите чувства, за да формират гешталта и да го завършат. Изхожда се от положението, че потискането на чувствата е загуба на енергия, което пречи на естествения стремеж към равновесие. Също така се счита, че откритото изразяване на чувствата спомага за разкриването на различните страни на личността и тяхното по-лесно интегриране. Макар, че всички техники са свързани с чувствата, в груповата гештал терапия се използват и специални. Такава е играенето на роли. Техниката в известен смисъл е обратна на осъзнаването. Ако там осъзнаването води към действие, тук се предполага, че действието води до осъзнаване. Според гештал теорията, всяка роля, която човек приема, изразява аспект на собственото му аз, който преди е бил отхвърлен или незабелязан. За реализирането на техниката е необходимо участието на терапевта или на друг член на групата, които подпомагат самия мезансцен. Изразяването и анализа на чувствата може да се реализира и чрез наблюдение на невербалното поведение на активния участник. Пърл се считал, че човек не може напълно да прикрие чувствата си, които издава накрая и чрез езика на тялото. За целта се наблюдават характерни жестове и движения и се търси връзката им с чувства, които участникът не признава. След като се идентифицират, се кара да ги повтори и дори усили като изразеност. При това участникът може да влезе в словесен диалог с тая част от тялото си, която извършва движението, например, с умрука си. Анализ на съновидения и фантазии. Според Пърл, сънищата са тези части от личността, които са отделени от нея.
Те нямат универсално символическо значение като при психоанализата, затова тяхното съдържание не се интерпретира и анализира, просто се пренесат в реалната ситуация на групата тук и сега. За целта участникът се кара да разказва съновидението си в сегашно време и да го преживява. Всеки детайл, картина или лице в съня се приема за фрагмент от аза му. Ръководителят кара разказващия да премества акцента на внимание към този или онзи елемент на съня и всеки път да отбелязва чувствата, които изпитва. Ако има затруднения с спомнянето, може да се кара да фантазира. Поемане на отговорност. Според гештал теорията неврозата е свързана с неспособността на човек да поема отговорност за собствените си действия, при което прибягва до защити, като конфлуенция или проекция. Терапията заменя изкривените форми на възприемане на себе си и другите. Чрез промяна в начините на общуване в групата и главно на речевото изразяване. За целта водещият групата следи да се говори от първо лице единствено число, като се казва аз вместо ние. Да се говори конкретно, а не обобщено и по принцип. Например, не трябва да се замени с не искам, а също така замяната на съюза но с съюза и. Освен това в групата се създават условия за открито изразяване на мнения и не се толерират съветите и подкрепите, които стимулират безпомощност и безотговорност. Сам ръководителят не реагира на оплаквания и манипулации, като по този начин фрустрира тези участници и показва непродуктивността на подобно поведение. Работа с съпротивите. В гештал терапията съпротивата се разбира не толкова като парадоксално нежелание за промяна на клиента и пречка на процеса, а по-скоро като изява на начините по които клиентът пречи сам на свободното си функциониране. В този смисъл човек се съпротивлява на това, което не може да направи или да преживее. Поради това съпротивите не са толкова обект на преодоляване, а средство за разширяване на самоосъзнаването. В групата се проявяват като нежелание да се изпълняват упражнения или като изолация с цел избягване на неприятни емоции или намаляване на сензорните възприятия. Целта на работата с съпротивата е трансформирането и в осъзнаване на собственото аз. Използват се всички техники, целенасочено към изявените поведения, като най-ефективни са свързаните с противопоставянето на отделни страни на самата личност. Създаден като индивидуален, методът на гештал-терапията се налага чрез своята групова модификация. Тя дава повече възможности за изява на неговия терапевтичен потенциал, чрез влияние на групата и свободата за използване на различни похвати в рамките на рационално, емоционално и телесно въздействие. Макар и не много, наличните данни говорят за постигане на добри резултати по отношение на личностния ръст и тенденциите за самоактуализация, а също увеличаване на емпатията, самостоятелността и способността за контакт. Не без значение и намаляването на зависимостта на ефекта от харизматичното влияние на терапевта, което в груповата форма се допълва или замества от влиянието на груповите механизми. Групата освен това групата позволява да се правят и различни интеграции с други методи, като например, с тези на транзакционният анализ и приходрамата. Четвърта глава. Семейна психотерапия. 1. Общи положения на семейната терапия. Възникване на семейната терапия. Семейната психотерапия се обособява като самостоятелен вид психологическа помощ около средата на Хе-Хе-Ауов. А зараждането на идеята за нея датира от много по-отдавна. Още към края на Хайхауов, социалните работници установили връзка между състоянието на семейната единица и проблемите на съставляващите я членове. Те били първите, които видели възможността за използване на семейството като инструмент за помощ на индивида. В своята книга «Социалната диагноза», доайенът на социалните работници им. Ричмънд обръща внимание на климата в семейството и необходимостта от изучаването му като система. Психиатри пък забелязали, че някои болни, лекувани в семейната среда се чувствали по-добре и имали по-продължителни ремисии в сравнение с изолираните в психиатрични заведения. Макар по принцип ролята на семейството за психичния живот и благополучие на човека да не подлежала на съмнение, трябвало да минат десетилетия до нейното свързване с психотерапевтичната идея. Причините за това са както в недостатъчните познания за семейната система, така и в твърде тясното разбиране за самата психотерапия. До 50-те години на миналия век привличането на семейството в процеса на индивидуалното въздействие се считало за противоречащо на принципите на психотерапията.
През 20-те години на века, някои лекари от Европа поставили началото на брачното консултиране. Доктор Хейлок и Елис в Англия, Хиршвелд в Германия помагали на семейни двойки по въпросите на семейното консултиране, предпазването от нежелана бременност и при проблеми свързани с импотентност. 10 години по-късно в САЩ започнали да включват двамата партньори при решаване на брачни и сексуални проблеми. Открити били клиники по брачно консултиране. Най-известните имена в брачното консултиране били Пол Попнор и Ейбрахам Стоун, работили съответно в Лос-Анджелис и Нью-Йорк и на Емили Мад в Филаделфия. Същата издала и първия наръчник по брачно консултиране. Едва обаче през 1945 Олга. Брачните консултанти се обособяват професионално, а самата им дейност остава без теоретическа основа в широкото пространство между семейната психотерапия и психологическото консултиране. Друг източник на семейната терапия се явил в лицето на движението за ръководене на деца. На основата на психоаналитичното виждане за ролята на родителите, и особено на майката в появата на психическите проблеми, то насочило вниманието си към работа с деца, родители и учители. Центровете за предпазване на децата от свръхпротектиращи или невротични майки в САЩ били поставени на същата идейна основа. Независимо от признаването на ролята на семейната среда, тяхната концепция за работа се фокусирала върху индивида. Въпреки това психоанализата дала отпечатък върху развитието на идеята за семейната терапия. Дори има виждания, че първият и основоположник е самият Фройд. Като аргумент на подобно твърдение се сочат работата му по случая Малкият Ханс от 1909 Олга. И докладът му Семейни неврози и невротическо семейство от 1936 Олга. Самият Фройд обаче никъде не споменава за използване на семейството в процеса на психотерапия. Не отрича евентуални влияния, но ги отнася към ТНР. Странични фактори, които просто трябва да се отчитат. Качествено нов момент за развитието на семейната терапия бележи междуличностната школа в психиатрията, представена от Х.С. Саливан. Тя застъпвала становището, че семейството има значение не само за появата на психичното разстройство, а чрез установените модели на взаимоотношения и за неговото поддържане. Теоретичен принос имали и разработките на К.Левин и Д.Ж. Морено, който свързват семейството с динамиката на малката група, а членът на семейството се разглежда в социален контекст. Фокусът на анализ и интервенция се насочва към отношенията, включително модели на общуване, разпределение на властта, форми на контрол. В САЩ първите терапевти, започнали работа с цялото семейство, са Джон Бел, Нейтан Акерман и Мари Боуен. През 80-те години на Хехе Алов се наложила школата в Пало-Алто, Калифорния. Нейни видни представители като Град Бейтсън, Дон Джаксън, Д.Ж. Хейли внесли нови, оригинални идеи за семейните дисфункции, които залегнали в основата на създаващите се методи на семейната психотерапия. Трябва да минат обаче десетилетия преди същата да се утвърди като реална алтернатива на доминиращата индивидуална ориентация, с която се подхождало към психичното разстройство. Основни теоретични положения. Днес съществува значително разнообразие на методи и школи в семейната психотерапия. Твърдението, че повечето се основават на едни и същи теоретични положения, допускания макар да се оспорва, остава вярно, що се касае до това, че симптомното поведение и проблемите се явяват резултат на взаимодействията, а не на особеностите на самия член. Все още не се поставя на сериозно съмнение и възгледът за семейството, като система, където всеки член изпълнява определена роля, а причините за нарушенията са в разстройството и дисфункционалността на самата система. От тук и налагащият се извод, че повлияването на отделния индивид е възможно чрез изменение на семейната система и модификация на взаимоотношенията в нея. Теоретичните положения, засягащи обяснение на разстройството и обосноваване на начини за неговото преодоляване, могат да се обособят в две групи. Теоретични виждания, проистичащи от основните психотерапевтични подходи, като например, психоаналитични, поведенчески, когнитивни, групови. Теоретични положения и допускания на отделни автори в областта на семейните системи и взаимоотношенията в тях. Тъй като първите са известни, в случая интерес представляват някои оригинални идеи на основоположниците на семейната психотерапия. Семейството като система,
Това е идея взета от общата теория за системите и приложена към семейството. Според нея всяко семейство се състои от взаимосвързани и взаимозависими части, които образуват отворена система. Тази система има подсистеми, като например, диадата съпруг-съпруга, родител-дете, дете-дете. Всяка подсистема има определени граници и потребности. Добре балансираната система е способна да удовлетвори потребностите на подсистемите. Освен това, семейната система взаимодейства с елементите на външното обкръжение обществото, което се явява суперсистема. Нарушението в функционирането на семейната система води до нейната нестабилност и нарушаване на хомеостазата. Според Д. Джаксън, симптоматичното поведение може да се разглежда като неудачен опит на някой от членовете да възстанови равновесието. Например, ако детето създава проблеми, ще привлича повече родителско внимание, което ще доведе до спиране на конфликтите между родителите. Тъй като всички системи и подсистеми си влияят и взаимно се обуславят, проблема с това, кой елемент или подсистема има приоритета въздействие не стои, дори при наличие на изявен идентифициран член. Приема се, че въздействието, на която и да е част от системата, ще доведе до изменение в цялото, което ще повлияе носителя на проблема. Като цяло системният подход е неутрален по отношение на психологическите теории, което го прави приложим в различни психотерапевтични подходи. Двойната връзка възел. Двойната връзка е модел на взаимоотношение и взаимодействие между членовете на семейството, който води до дисфункции. Открит е описан от представители на школата в Пало-Алто, Д. Джаксън, град Бейтсън, Д.Ж. Хейли през 50-те години. Според тях психотичното проблемно поведение се дължи не толкова на интрапсихически особености, а на усвоени неправилни начини на комуникация. Двойната връзка се проявява в случай, когато индивидът получава в едно изказване две различни и противоречиви послания. Според Грегори Бейтсън това обикновено е съобщение и заповед. В психологически план, по-важен е аспектът на заповедта, който се е формирал на основата на правила, които имат тенденция да се затвърждават. Образуването и патологичното влияние на двойните връзки зависи от някои условия и има особености на проявление. Задължително условие е този, към който се отправя посланието да е в близки значими отношения. Индивидът да е принуден да отговори, да реагира. Двойната връзка трябва да се повтаря. Този, към когото се отправя посланието да не може да избяга, т.е. да напусне полето. Съобщението да съдържа елемент на заплаха. Следвайки презумпцията на това положение, неговите автори утвърждават, че не е необходимо да се търси източникът на патология, а да се промени поведението, което затвърждава този вид общуване. Макар ролята на двойната връзка за появата на шизофренното разстройство да не била доказана, то значението и за нарушените комуникации в семейството не подлежат на съмнение. Триъгълник триангулация. Идеята за триъгълника е лансирана за пръв път в теорията на М. Боуен. Според него семейството представлява емоционална система, която се изгражда с години. За да преодоляват стреса и тревожността, членовете прибягват до сливане, при което загубват своята способност за автономни действия. Това води до малоадаптивно сплотяване, в основата на което е процесът на триангулация, или образуване на триъгълници. Според Боуен триъгълникът е градивният елемент на всяка емоционална система. Той се образува реализира, когато следствие на повишената тревога и чувство за заплаха между двама души в семейството се включи трети, който трябва да възстанови равновесието. Триъгълникът дава възможност не само да се разберат семейните отношения по-добре, но също и извънбрачните. Някои терапевти го използват, като влизат умишлено в триъгълници, макар самият Боуен да не препоръчвал въвличане в емоционални връзки на терапевта. Теория за комуникацията. Ролята на общуването между членовете на семейството била отбелязана от такива видни теоретици като Град Бейтсън, Д.Ж. Хейли, Д. Джаксън. На основата на комуникативната теория П. Вацлавик създава отделен метод в семейната терапия. Граматическите, семантични и поведенчески аспекти на общуването са обект на внимание почти във всички школи на семейната терапия. Терапевтичното приложение на тази теория изхожда от допускането, че нарушените начини на комуникация стоят в основата на проблемите в семейството, включително и на патологията. Следователно терапевтичното въздействие се свързва с тяхната промяна.
Типични нарушения в семейната комуникация са водене на монолог вместо диалог, отсъствие на зрителен контакт при говорене, внезапно прекъсване на диалога, неяснота на посланията, изопачени смислово изказвания и други. Когато тяхната обща маса стане значителна, се стига до сривове в информацията, неудовлетворяване на потребностите от близост, емпатия и уважение, и невъзможност за решаване на проблемите. Възникват комуникационни бариери, които препятстват взаиморазбирането и нормалните интеракции. Техники в семейната психотерапия. В семейната психотерапия намират приложение различни техники. Конкретният избор зависи от вижданията на терапевта за целите, от теоретическата му ориентация и от особеностите на членовете на семейството. Могат да бъдат индивидуални и групови, общотерапевтични или специфични, само за работата с семейства. Някои от по-често използваните техники са: даване на указания директиви, състои се в реки или косвени указания от страна на терапевта за определени действия на цялото семейство или на отделни членове. Според конкретната терапевтична ситуация те могат да бъдат различни, като например промяна на обращение, смяна на мястото, хранене, събиране или разделяне на леглата. Обобщено могат да се представят като указание да се прави нещо ново, указание да се прави нещо старо, но по-различно, указание не се прави нищо, което е правено. Най-трудно се приемат и изпълняват директивите, свързани с отказ от стари поведения. За да имат ефект в контекста на терапевтичната цел, указанията трябва да бъдат ясни, конкретни и изпълними. При затруднение на изпълнението може да се използва помощта на други членове на семейството. За поддържането на мотивацията при въздържане от нежелани действия се прилагат подкрепления. Техниката се използва главно в обучителните подходи на семейна терапия и консултиране. Парадоксална интенция. Това е техника, която предписва на клиента симптоматично поведение, за да може да се промени. Парадоксът се явява условие за спонтанна реакция, която води до желано поведение. Изхожда от положението, че човек реагира с съпротива, ако нещо му бъде наредено, и тази съпротива подпомага отказа от дезадаптивните модели на общуване. Прилага се при работа с трудни семейства, които проявяват ригидност, и в отсъствие на терапевта рецидивират. Обикновено се нарежда на някой от семейството, или на всички да правят това, което правят и терапевтът е определил като проблемно. Например, при конфликти между съпрузи, да се карат, но продължително. По този начин, довеждайки ситуацията до невъзможност, може да се образуват контрамотиви, които да доведат до спонтанен отказ от предишното поведение. Техниката има разновидност, която се състои в предписване на проблемното поведение, но с някои изменения в неговата постановка. Например, ако съпрузите се карат, да ги кара да седнат един срещу друг, или да им определи час на започване. По този начин се губи спонтанността и се разрушава създадения стереотип, който го поддържа. Според Д.Ж. Уикс, който е разработил цял подход, основан на парадокса, терапевтът трябва да осъществява влиянието си незабелязано, да има и поддържа изключително отношение към симптома, а клиентът да е убеден, че промяната е извършил той самият. Семейна дискусия обсъждане. Семейната дискусия е един от най-прилаганите методи, насочени към разбиране, промяна и решаване на различни проблеми и важни за семейството въпроси. Те могат да са свързани с особеностите на членовете, с базисния проблем, предизвикал нуждата от терапия или да са възникнали в хода на самия процес. Целите, които преследва, са различни. Обучение на семейството на различни от съществуващите начини за водене на спори и изказване на мнение. Корекция на неправилните виждания за семейството и семейните взаимоотношения. Промяна на вредни навици при общуване. Основната цел е достигане от всички участници до по-добро, ясно и рационално разбиране по дискутирания въпрос, което да доведе до подобряване на взаимодействията и отстраняване на натрупани недоразумения и предубеждения. Важна задача на дискусията е да се даде възможност на всички членове да изразят мнението си по въпроса, тъй като в проблемните семейства почти винаги има доминиращи и потискани. Предимство на семейното обсъждане е възможността за изразяване на противоположни становища, които в диадичното общуване с терапевта не се изразяват. Обучителният ефект на дискусията зависи от въвеждане на терапевта и спазване от семейството на някои принципи като
Да не се налага мнение, а да се търси истината. Да не се преследва съгласие за сметка на истината. Дискусията да не е съревнование и средство за лична изява. Преди да се възразява, да се помисли за аргументите на другия. Важна част от дискусията е нейното управляване. Това изисква изкуство и специални умения от терапевта. Пере са извел няколко специални приема, използвани от семейните консултанти. Това са: ефективно използване на мълчание. Прилага се в случай, когато разговорът се прекъсне и настъпи мълчание. В такъв случай, въпреки очакването за намеса, терапевтът се присъединява към мълчанието. С това може да докаже, че мълчанието не е непременно нещо лошо, а също да даде възможност на участниците да осмислят думите и поведението си. Доказано е също, че в мълчанието някои преживяват по-силно, отколкото когато говорят. Собственото мълчание на терапевта понякога стимулира активността на участниците в дискусията. Обобщаване. Налага се, когато клиентите говорят много и разхвърлено и се отклоняват от предмета на дискусията. Също така служи при завършване, за да се изведе основното. Задаване на въпроси. Тази универсална консултативна техника служи за поясняване на казаното от някой в дискусията, за да не бъде разбран неправилно то участниците. Също така дава възможност за промяна на насоката на разговор или връщане към дискутирания проблем, ако участниците се отклоняват. Задаването на въпроси може да акцентира дискусията към някой аспект, който терапевта намира за важен, а членовете на семейството отбягват. Конфронтиране. Пряко или косвено противопоставяне на отделни изказани мнения или на поведението на някой от участниците, с начин за ефективен контрол на дискусията. Прилага се в случай на изказване на неприемливи мнения, крайни становища или при свръхагресивно поведение. Има значение не само за хода на дискусията, но и в общия контекст на промяна на семейните взаимодействия. Повторение. Представлява дословно повтаряне на думите на някой изказал се в дискусията. Прилага се в случай, когато казаното е важно и трябва да се разбере и запомни, а също и когато е неправилно и трябва да се види неговата абсурдност. Повторението трябва да бъде дословно и да не съдържа оценки и интерпретации, които могат да повлияят на смисъла. Контролирано общуване. Контролираното, наричано още обусловено общуване, представлява прилагане на различни начини за внасяне на нови елементи в привичната семейна комуникация. Целта е установените неправилни модели да бъдат видоизменени и коригирани. За влияние върху процеса на общуване семейните терапевти разполагат със свои набори от приеми. Често използване общуването чрез писане на бележки вместо говорене. Смисълът на подобен похват е да се удължи процеса, да се намали спонтанността и да се увеличи отговорността в общуването между членовете на семейството. Прилага се и общуване с помощта на цветове. За да се изрази чувството, което съпътства дадено изказване, участниците включват лампа с определен цвят, който предварително е обозначен за дадено чувство. Това помага да бъде идентифицирано правилно чувството и от този, който го изразява, и от този, към когото се отнася. Така участниците се научават да контролират и възприемат емоционалните послания и се намаляват грешките в общуването поради неразбиране. Общуването може да се модифицира с помощта на въвеждане на система от нови правила. Такива правила променят условията на общуване и съдействат за разрушаване на ригидните модели. Могат да бъдат свързани с промяна на време, място, начин на обращение или ограничения при изразяването. Известният семеен терапевт С. Кратохвил е използвал ТНАР. Правила за честна борба. Това са изисквания, които участниците в семейните спорове трябва да спазват, след като предварително са се запознали с тях и са ги приели. Използват се главно при агресия между общуването при съпрузи. Спорът да се провежда непосредствено след възникване на конфликтната ситуация. Който започва спора да заяви целите си. Всички страни да участват активно в спора. Да се говори само по предмета на спора и да не се правят обобщения. Да не се използват удари под пояса, Позоваване на аргументи, свързани с физически или психически недостатъци и разстройства, зависимости и пехре. Разиграване на семейни роли. Техниката се реализира по различни начини. Единият е свързан с играене на роли в сценарии, който символизира семейните отношения.
Например, в детската терапия, родителите могат да се оприличат с познати животни от приказки, което се оказва по-близо до световъзприемането на детето. Като се избягва стандартната ролева определеност, влиянието върху него става по-естествено и близко до неговото психическо съзряване. Друг вариант е свързан с изиграване на разменни роли. Така, например, ако дете и родител си разменят ролите, детето може да разбере по-лесно неадекватното си поведение, а родителят да се освободи от блокиращата отношението роля на възпитател и съдник на детето. Смяната на ролите между съпрузите се прилага главно в разговорен вариант, когато страните не могат или не желаят да разберат своите аргументи. Поставянето в позицията на другия понякога помага за промяна на собствените предубеждения и постигане на по-голяма толерантност. Прилагането на техниката предполага активност от страна на терапевта, който разпределя ролите, разменя ги при необходимост и дава указания за тяхното изиграване. При необходимост, например, може да нареди на играещия дадена роля да засили т.е. да преиграе с дадено поведение, за да види другият неговата неадекватност и да го промени в себе си. Използване на хумор. Хуморът е ефективно средство за психологическо влияние в различни ситуации на семейна терапия. Може да се използва при големи емоционални сривове, влошени отношения между членовете на семейството, поява на значими проблеми. Хуморът помага да се погледне по друг начин на проблемите и дори, когато са тежки, да се намали блокиращото им действие. Психотерапевтичният процес с семейства. Според повечето автори, брачната и семейна психотерапия има три етапа, хронологично разположени в рамките на определено време. Това време е различно като продължителност, от няколко срещи до година или две. Зависи от методическия подход и теоретическите виждания на терапевта и от характера и дълбочината на семейните проблеми. В началния стадий честотата на срещите сесиите е един път седмично, при продължителност 1 час, а в последващите могат да се разпределят до един път месечно, но с по-голяма продължителност – час и половина. Начален етап. Независимо от използвания подход, в сесиите на началния етап традиционно се включват дейности, свързани с диагностика, установяване на работен алианс с семейството, постановка на цели и задачи, уточняване на технически и формални въпроси. Според Д. Фриман, етапът започва още преди първата сесия интервю с семейството. Става въпрос за разговорът, обикновено по телефона, който се провежда с този член на семейството, който установява връзка с терапевта. Приема се, че той поема най-голямата отговорност за решаване на семейните проблеми. По него терапевтът може да се ориентира за семейните очаквания, състава на семейството, получавана в миналото психологическа помощ, евентуална криза, най-проблемен член на семейството, отношение към помощта на другите и пере. Макар да отразява субективно мнение, подобна информация има диагностичен и практически смисъл, защото ориентира терапевта, кой от семейството да включи в първата сесия и с кой въпрос да започне. В началните интервюта сесии терапевтът установява необходимото отношение алианс както с всеки от участниците, така и с семейството като цяло. Изискванията са за еднаква загриженост, емпатия и разбиране към всички. Най-голямата опасност за отношението идва от стремежа на членовете да го въвлекат в създадените съюзи, т.е. като страна в емоционални триъгълници. За създаването на терапевтичното отношение трябва да се отчита влиянието на физическите условия, особено разположението на участниците един спрямо друг. Някои терапевти, като Р. Фицджералд например, препоръчват изработване на система от правила, относно процесуалното поведение, например. Да не се говори зад гърба на другите, да се говори от свое име, да не се говори за минали случки, да има ред за изказване и пере. Подобно структуриране има значение за недопускане на комуникационни проблеми, а и в контекста на промяна. Наличие на правила по принцип намалява тревогата от неопределеността. В началните сесии се уточняват отговорностите на страните по принцип без участието на децата, размера на заплащане и място и време на провеждане на сесиите, както и такива неща свързани с правене на аудио и видеозаписи. За съществените договорености се подписва контракт, който е задължителен за терапевта и членовете на семейството. Динамиката в семейната психотерапия има относителен характер, зависи от възприятия подход и включва особеностите на членовете и семейната система като цяло.
Съществеността на началния етап е уточняване на следните въпроси. Кой от членовете първоначално е формулирал проблема? Как отделните членове си взаимодействат един с друг и се отнасят към терапевта? Кой полага най-много усилия за решаване на проблемите? Кой вижда най-добре семейните проблеми? Тъй като много често виждането на членовете за проблемите се различава диаметрално, ориентацията на терапевта трябва да се основава на повече информация, включително от странични източници. На този етап е важно да се установи кой е наридентифициран пациент, член от семейството, който е носител на основния проблем и дали наистина е такъв, а не е изкупителна жертва. Обект на диагностика са модели на общуване, форми на власт и контрол, двойни връзки и триъгълници, минал терапевтичен опит, семеен, групов или индивидуален. При нужда терапевтът може да прилага специализирано тестуване и семейни генограми. Наличието в някой от членовете на семейството на изявено и доказано психическо разстройство болест изисква допълнителна информация и постави различни изисквания към постановката на помощта. Семейната диагностика не приключва с идентифицирането на проблема, неговите източници и носители. Според съвременните виждания тя е съставна част и продължава през целия период на помощта. Целите и задачите имплицирано се съдържат в метода на семейна терапия, а тяхното операционализиране зависи от показаните в началните интервюта особености. Често имат конкретен характер и засягат такива решения като: с какво да се започне проблем, личност, отношения? Кой проблем е приоритетен, частния или общия? Да се прави ли стратегия, или да се действа според ситуацията? Така, например, едни терапевти се придържат към строги и детайлизирани планове, а други, като например В. Сатир, категорично отричат необходимостта от такива. Среден същински етап. Това е най-значимата и продължителна част на процеса, в който се реализират планираните или договорени брой сесии. Този брой зависи от прилагания вид семейна терапия, от броя на включените членове от семейството, характера и тежестта на проблема и от бързината, с която се постигат промените. Средната продължителност при еклектичните терапии варира от няколко седмици до няколко години, като честотата в началото е 1-2 сеанса седмично, а в последствие намалява до 1 месечно. Важните за началния етап дейности, свързани с установяване на алианс и семейна диагностика, по принцип продължават и в средния, защото семейството не е нещо неизменно и винаги могат да се появят нови факти, проблеми или обстоятелства, които да повлияят отношението и първоначалната преценка. На този етап стават факт промените в членовете на семейството и в семейните връзки и отношения. Постепенно участниците в процеса разбират необходимостта от съвместна работа и взаимодействие. Преодолява се взаимното обвиняване и реактивното поведение. Членовете разбират по-добре случващото се, а проблемът, предизвикал търсенето на помощ, губи значението си. Ако тези промени станат в началото на етапа, това може да заблуди, че същият е решен и терапията да се прекрати, което е неправилно. Важна задача на етапа е не само постигането на промени, но и тяхното стабилизиране. Същото изисква време, защото повечето семейства проявяват ригидност и тенденция да се връщат лесно към неадаптивните модели на общуване и взаимодействие. Според Д. Фриман, който е представител на системния подход, важна задача на терапевта е не само решаване на текущия проблем, но и ориентиране на терапията към решаване на нови въпроси, най-вече свързани с отношенията на семейството с външния свят, т.е. с другите системи. Това увеличава шансовете за бъдеща стабилност. По време на същинския, среден етап се прилагат предвидените в метода стратегически и технически похвати. Независимо от тяхното съдържание и насоченост, или в съгласие с тях, терапевтът се стреми да осъществява баланс между съдържателните и процесуалните аспекти на работата, поставяйки акцента върху изказванията на членовете или върху нещата, които се случват в семейството. Важна страна в работата с семейство е регулирането на границите. Семейства с твърдо установена структурираност и граници, както и обратно, с аморфна структура и неясни граници се явяват проблемни. Поради това терапевтът в единия случай работи за по-гъвкава структура, а в другия за по-отчетливи граници между съставляващите я членове. В същинския етап често се прилага мултипоколенчески подход. Той изхожда от виждането на М. Боуен,
че разширеното семейство, в което се включват предни генерации, може да помогне на нуклеарното да разбере и разреши проблемите си. Членовете на семейството могат да видят корените на проблемите си, да установят връзки с другото поколение, което се явява нов ресурс. Не без значение е обстоятелството, че колкото човек е по-здраво свързан с разширеното си семейство и знае своята генеалогия, толкова по-здраво чувство за собствена си има. В същинския етап се извършва значително психообучителна работа. Тя е свързана с помощ на членовете на семейството да разберат особеностите на функционирането на семейството и поведението на неговите членове. В зависимост от терапевтичните задачи и методическата постановка, терапевтът дава сведения относно структурата на семейните връзки, конфликтите, семейните триъгълници, двойните връзки, семейната лоялност, външните ресурси и пехре. На този етап семейството е по-способно да разбира и приема нова информация. Много терапевти използват семейните триъгълници, за да променят отношенията и взаимодействията в семейството. Според Боуен триъгълниците са част от всяка социална система и когато напрежението в нея нараства се активизират. На средния етап от терапията, терапевтът обикновено влиза в триъгълник, а поведението му трябва да бъде адекватно на целта и да го използва. Емоционалното присъствие в триъгълника трябва да е съпроводено с запазване на аз-позиция. Ако терапевтът вземе страна на някой от членовете, губи способност за въздействие. Заявяването на позиция запазва възможността за обективност в преценките на различни ситуации. Препоръчва се избягване на коалиции и съюзи и формиране на крайни мнения, при които едни членове се обявяват за добри и здрави, а други за лоши и болни. Обективната, неутрална позиция дава възможност за диференциран подход спрямо членовете на семейството без проява на пристрастност. Промяната в семейната система се свързва с работа както с най-проблемните идентифицирани членове, така и с най-функционалните. За разлика от миналото, когато акцентът е поставен върху корекцията на носителя на проблема или на отношението на семейството към него, сегашните виждания се съсредоточават върху подкрепа на най-добре функциониращите, с което се подобрява общата функционалност на системата. Заключителен завършващ етап. Този етап бележи края на терапията, но не и края на процеса. В съвременните виждания, ако са постигнати промени в функционирането на семейството, те продължават и после, в отсъствието на терапевта. Приключването на работата в стандартната психотерапевтична ситуация се свързва формално с реализирането на договорения брой сесии, а същностно с постигането на терапевтичните цели и необходимите изменения в семейството и неговите членове. Ако задачите от предходните два етапа са изпълнени, завършващия етап се явява естествена част от процеса. Верен признак за преминаване към приключване е промяната в поведението на членовете и семейството. Такива промени включват намаляване на тревогата в края на сеансите, преминаване от реактивно към проактивно поведение, намаляване на съпротивителното поведение, намаляване тенденцията за триангулация, изменение на отношението към идентифицирания клиент и пехре. Процесуалните действия на терапевта на този етап целят обобщаване на постигнатото и отчитане на измененията, даване на обратна връзка, положителните и отрицателни впечатления на участниците, проверка на ефекта на терапията, чрез поставяне на задачи, решаване на реални или хипотетични проблеми. Важен момент на етапа е отсъединяването на терапевта от семейната система. Ако се появят нови проблеми или активизират стари етапа, може да я удължи с 1-2 допълнителни сесии. Ролята на терапевта в заключителния етап става по-малко директивна, като се оставя по-голяма свобода за собствени решения от семейството. На семейството се дава възможност за бъдещи консултации при възникване на проблеми. 2. Направления и школи в семейната психотерапия. Системно направление. Системното направление с семейната психотерапия се основава на положението, че семейството е система, която съгласно общата теория за системите се стреми да запази хомеостаза, цялостност и равновесие. При взаимодействие между елементите на системата или с външната среда други системи равновесието се нарушава. В този смисъл симптомното проблемно поведение на някой член се явява начин за запазване или възстановяване на равновесието в семейството. Следователно, за да се промени това поведение, трябва да се промени системата.
При системният подход фокусът е изместен от индивида към междуличностните процеси и модели на взаимодействие в семейството. Системното направление включва различни методи на семейна терапия. С него се свързват такива известни имена като са Минухин, М. Селвини Палацоли, Д. Хейли, П. Вацлавик и други. Миланска школа създава се през 60-те години на Хехе Алов. От М. Селвини Палацоли и сътрудниците й, Чекин, Прата, Босколо. В рамките на системното направление те разработват редица оригинални начини за въздействие и терапевтично изменение на семейството. Въвеждат също така екипното начало в семейната психотерапия. Терапевтичната концепция на Миланската школа се основава на 4 принципа. Циркулярност явява се централна идея, според която има взаимна зависимост между личностите и техните взаимоотношенията. Е. Кръгова причинност. Следователно симптомът трябва да се разглежда и изследва във връзката му с всички части на системата, част от която е и самия терапевт. В практически процесуален план циркулярността намира израз в използването на циркулярни въпроси, свързани с уточняване на гледните точки за едни и същи събития. Особено популярни в Миланската школа са циркулярните въпроси в триада, където трети член коментира отношенията между двама. Това позволява семейството да стане наблюдател на собствената си система. Циркулярните въпроси предлагат информация за различия и сами по себе си могат да доведат до промяна. Хипотезиране – това е изработване на предварителна хипотеза относно симптоматичното поведение на член на семейството и неговите причини и следствия. Всяка хипотеза трябва да бъде системна, т.е. да съдържа всички части на семейството и взаимовръзките между тях. Първоначално хипотезата се базира на предварителните данни, които терапевтът има за семейството. В хода на работата се проверява и ако се окаже погрешна, се формулира втора. Неутралност, като принцип на Миланската школа, означава еднакъв подход към всички членове на семейството. Също така избягване от коалиции и влизане в триъгълник. Неутралността предполага въздържане от оценка по отношение на семейните ценности, норми и убеждения. Позитивно отношение към симптома, според М. Палацоли, симптомът проблемът има стабилизираща, контролираща и защитна роля на семейната система, защото е насочен към запазване на нейната хомеостаза. Това често става по пътя на парадоксалното му подкрепене и усилване. Процесуално моделът на Миланската школа включва 5 етапа. 1. Предварителна сесия. На нея екипът формулира хипотези. 2. Сесия. Терапевтът интервюира семейството и проверява първоначалната хипотеза. 3. Интерсесия. В отсъствие на семейството екипът обсъжда по-нататъчната работа и дава указания на терапевта, конкретно работещ с семейството. 4. Интервенция. Това е същинската работа за промяна на семейните връзки и отношения, чрез прилагане на техники. 5. Постсесия. Екипът определя напредъка и обсъжда по-нататъчната работа. Системните терапевти използват различни техники, в това число интервюиране с задаване на циркулярни променящи въпроси, парадоксални намеси, игри. Типична техника за метода е предписване на ритуал. При нея терапевтът формулира специална задача, в която с подробности е определено какво трябва да прави всеки член от семейството, къде, кога, в каква последователност. Целта е да се види кой къде и в какво греши. После се предписва ритуал, който може да бъде парадоксална задача. Дори отказът или нейното проваляне дават информация и водят до промяна. Специфична техника е поставянето на дилема. При нея трябва да се вземе решение по даден въпрос, като се вземат предвид позитивните и негативни страни на всяка възможност. Цели да научи семейството на общо мислене при вземане на решение. Оригинален прием на миланските терапевти е наблюдаването на семейната сесия през едностранно прозрачно огледало. Чрез него участниците в екипа могат да осъществят директно наблюдаване на поведението и взаимоотношенията в семейството, реакциите на терапевтичните намеси, без да влияят с присъствието си в системата. Краят на терапията обикновено се бележи с написване на писмо до семейството. Структурна семейна терапия. Структурната семейна школа се свързва с името на Салвадор Минухин, който в рамките на системния подход поставя акцента върху структурата на семейството. Според него има 5 понятия, които определят функционирането на семейната система и нарушенията в нея.
Това са субсистемите, границите, иерархията, съюзите и триъгълниците. Субсистемите са по-малките части на семейството, които се състоят от свързани членове по възраст, интереси, пол. Всеки член може да участва в различни подсистеми. Различават се родителска, съпружеска и сиблингова субсистеми. Основа на семейството е съпружеската подсистема и нейното нарушаване застрашава останалите. Границите са разделението между субсистемите в семейството и семейната система от външния свят. Те биват дифузни, при което се объркват функции, роли и водят до свръхконтрол или свръхпротективност. Намаляват автономността на членовете, ригидни, характеризиращи се с твърди правила на взаимоотношенията и слаб толеранс. Водят до дезангажираност и слаба комуникация в семейството, ясни, характеризират се с ясно формулирани правила и приети роли. Съюзите представляват свързаност между членовете на семейството по повод общ интерес или ситуация. Наричат се коалиции. По принцип водят до дисфункции в семейството, защото нарушават семейната иерархия. Триъгълниците представляват взаимоотношения, в които участват трима души. При конфликт между родителите често в триъгълник се привлича детето, като несъзнаван опит да се избегне неговото проявяване и последствия. Иерархията е културно приети правила, определящи власт и авторитет в семейството. Нейното нарушаване обикновено води до проблеми в семейната структура. В нормалното семейство родителската подсистема има ръководна функция. Според Минухин функционалното семейство трябва да има ясни граници между подсистемите, с изразена власт на родителската, намалена тенденция към коалиране и триангулиране. И обратното дисфункционалните семейни системи показват неясни граници, слабост на родителската подсистема, тенденция към коалиране между членовете и включване на децата в триъгълници. В резултат се затруднява самоопределянето на членовете на системата, появява се стремеж към дезинтеграция и симптомът проблемът се явява естествен резултат на структурните нарушения. Семейната терапия цели промени в структурата на семейната система, така че да стане по-гъвкава и толерантна. Подходът към семейството е силно директивен, а терапевтът участва пряко в семейните подсистеми. Целта е да дебалансира създаденият неправилен модел на семейно общуване, в това число граници и коалиции. Успоредно с това да помогне да се направи нова нормативна структура. Важен момент в терапията е овластяването на родителската подсистема и установяване на нормална иерархична структура чрез дискредитиране на установения модел. За постигане на тези задачи се използват различни техники за въздействие, в това число усилване на симптома, директни предписания, даване на задачи за изпълнение, алтернативно общуване и подкрепление на членовете. В съответствие с идеята, че системата се изменя тогава, когато се изменят обичайните модели на взаимодействие, психотерапевтът подбужда членовете на семейството да проиграват обичайните си взаимоотношения. След това с помощта на котерапевт показва нови, по-ефективни, като по този начин семейството придобива нов опит, който може да се пренесе в домашни условия. Този метод, взаимстван от гештал терапията и психодрамата, се явява ефективен при разрешаване на конфликти, които обикновено са в основата на семейните трудности. Стратегическа терапия. Стратегическата семейна терапия е разработена от Д.Ж. Хейли, Клумаданес, П. Вацлавик. Принос в развитието имат представителите от Миланската школа, макар да се явяват самостоятелна системна школа. В теоретическата основа на метода има идеи на Милтън Ериксън, който е разработил много стратегии за работа с различни проблеми. Според него всички проблеми са и уникални и универсални и могат да се решават по различни начини. Този метод е ориентиран към решаване на проблемите, с които семейството не може да се справи поради своите особености. От друга страна се счита, че една част от самите семейни проблеми се пораждат или обострят от погрешните опити за реакция на различни промени, когато семейството се опитва да се справи опирайки се на стари, традиционни модели на взаимодействие. Така решението често става проблем, защото се основава на устарели представи на членовете за оцеляване в критически ситуации. Допълнителна пречка пред ефективно справяне е етикирането на някой член от семейството като носител на проблема патологията.
като вредни за правилните решения се приемат и някои вярвания митове залегнали в семейния модел на съществуване, тъй като семейството държи на тях и ги повтаря в търсенето на решения. Изхождайки от тези предпоставки, стратегическата терапия разглежда индивидуалните проблеми като проява на семейните и се насочва към промяна на правилата, привичките и решенията. Според нейните представители, дори малки промени в семейната система могат да доведат до правилни решения на проблемите. Самата интервенция е интензивна и по правило краткосрочна. Терапевтът не губи време в търсене на етиологията на проблема, а се насочва към изследване на онези фактори, които поддържат проблемното поведение, като например, триади, митове, повишена афективност или неправилна комуникация. Технически терапията използва разнообразни начини за атакуване на онези части от системата, които предизвикват симптома. Целта е да се наруши порочния, самовъзпроизвеждащ се модел, създаващ проблеми дори, когато се касае за обикновени неща от ежедневието. В репертуара на стратегическите терапевти се включват директни предписания, поставяне на специални задачи таск, изучаване на семейния език и използване на метафори, даване на парадоксални нареждания извън сесийни задачи. Като цяло фокусът се поставя на решението промяната, а не на проблема. Терапията в своя стандартен вид е кратка и може да приключи в рамките на една сесия, но най-често продължава в рамките от 6 до 10. Семейна комуникативна терапия. Този вид семейна терапия се създава от представители на школата в Пало Алто, град Бейтсън, Д. Джаксън, Д.Ж. Хейли и залага на изменение на комуникациите в семейството. Според П. Вацлавик проблемите възникват и като следствие на неправилна, най-често прекъсната комуникация между членовете на семейството, както и неразчитане на двойствения смисъл на посланията като информация и като нареждане или молба, които си отправят членовете. Терапията включва оценка на комуникативния модел на семейството, чрез задача или интервю и скрито наблюдение. Идеята е да се види как семейството общува, взема решения и взаимодейства. След това се преминава към прилагане на различни способи за промяна на направените интеракции. Използват се обучение, интерпретация на общуването, манипулиране на комуникациите. Важно място в това отношение се отделя на такива изисквания като говорене от свое име, разделяне на фактите от субективните преживявания при говорене един на друг, директно обращение и пр. Други направления и школи. Психодинамична семейна терапия. Опити за свързване на интрапсихическите процеси с семейното обкръжение има още от началото на ХХФ. Но пръв в практически план съчетава психоаналитичните виждания с семейната терапия на Тана Керман, значително по-късно. Психодинамичното направление се оформя на основата на неофройдиските идеи на М. Клайн, М. Малер, Х. Саливан, които търсят причините за индивидуалните проблеми в заложените от детството отношения и най-вече тези с майката. Аналитично ориентираните семейни терапевти преместват акцента от изтласкваните и потискани инстинкти към обектните отношения, младенческата зависимост и непълноценно формирания аз в ранното детство. Съществена роля за семейните проблеми се определя на виждането на М. Клайн за проективната идентификация. Според него човек възприема другите като им предписва вменява елементи на собствената си личност и се опитва да ги заставя да действат в съответствие с тази представа. Целта на психодинамичната семейна терапия е да измени участниците така, че те да могат да взаимодействат като цялостни здрави личности в съответствие с реалностите, а не подвластни на безсъзнателните импулси от миналото. Важен момент е формирането на умение за различаване на начините за реагиране свързани с потребностите в семейството тук и сега от тези придобити в ранното детство. Динамичната семейна психотерапия използва техниките на класическата психоанализа, включително свободните асоциации. Особено внимание се обръща на интерпретацията, като начин за свързване на разхвърляните мисли на клиентите с истинските им преживявания и достигане на инсайт. В сравнение с терапевтите от системното направление психоаналитиците са по-малко директивни и манипулативни. Процесуално терапията може да се извършва по-отделно с части или с цялото семейство. Допуска се прилагане на техники от други подходи, като например комуникативния.
Поведенческа семейна психотерапия. Основание за поведенческата семейна психотерапия са допусканията, на които се основава поведенческата модификация въобще. От тях най-важно е това, че едни и същи стимули определят, както здравото, така и проблемното поведение, и тъй като същото е научено, то може да се отучи. В теоретичен план особено значение се отдава на оперантното обославяне, според което поведението се поддържа от своите последици. Отнесено към семейството това означава, че заучените неправилни дисфункционални модели на взаимодействие ще се съпротивляват на всяка промяна, докато членовете не видят благоприятни последствия. В отделни случаи семейната поведенческа терапия се позовава на класическото обославяне и теорията на Дж. Уолпе за реципрочното задържане. Като цяло тя е атеоретична относно етиологията, поради което приема, че семейните проблеми могат да се дължат на различни причини – заучена безпомощност, малко или неправилна подкрепа, конкуренция на стимули, липса на правилен модел в семейството, биологична уязвимост и пр. Семейната поведенческа терапия използва всички техники и методи според конкретните цели и нужди, определени от терапевта на базата на предварителна оценка. Тази оценка включва поведенията мишена и техните носители. Като цяло обаче се счита, че проблемът е самото семейство, поради което в терапията се включват всички негови членове. Най-прилаганата форма на работа е поведенческият тренинг. Той е насочен не толкова към погасяване на неправилните, а към научаване на правилните поведения, свързани най-вече с системата на взаимодействие. Особено внимание се обръща на използването на стимули и подкрепления за затвърждаване на научените нови начини за общуване, решаване на конфликти или себеутвърждаване. В отделни случаи, според терапевтическата задача, могат да се прилагат аверсивни методи, прогресивна мускулна релаксация, систематична десензитация или наказания, като глоба или тайм-аут. При нужда поведенческите методи се съчетават с когнитивни, например, отред на Елис. Макар да има бързи и видими резултати по отношение на отделни поведения и части на семейството, тя не засяга семейната система като цяло. Поради това съществуват съмнения относно нейните трайни резултати. Експериенциална семейна терапия. Семейната терапия, основана на опита, е разработена от К. Уитикър в сътрудничество с Нейпиър. Според него ефективна е тази терапия, която има символно значение. В този смисъл според Уитикър обучението не е терапия, а просто обучение. Експериенциалната терапия изхожда от положението, че семейните неблагополучия симптоми се дължат на заложени сценарии, обусловени от миналия опит. За да бъдат разрушени, терапевтът символично приема ролята на родител, за да принуди семейството към регрес, след това го насочва към поемане на отговорност за себе си, отделяйки го от символичния авторитет. Така се постига ръст, който съдейства за промяна на семейната дисфункционалност. Методът залага на личният и професионален опит на терапевта и се реализира с помощта на втори котерапевт. В концепцията на Уитикър влизат някои виждания, които я представят като оригинална и в същото време трудно разбираема от гледна точка на съществуващите теории. Така, например, той утвърждава, че психотерапията започва не на първата среща, а тогава, когато терапевтът загуби илюзия, че помага на клиента. От това следва, че най-полезната част от терапията е когато не полага усилия да бъде полезен. Интересен е и възгледът за симптома като за избрана позиция. Уитикър приема, че семейната терапия е манипулация и затова не трябва да се ограничава в алтруизъм, добри намерения и интимно общуване. Терапевтът трябва да използва цялата си власт, за да придвижва семейството към ръст. Процесуално методът на експериенциалната терапия включва 4 фази. 1. Начало. На първият контакт с семейството терапевтът е директен и директивен. Задава преки и неудобни въпроси. Заявява намеренията си и поставя изисквания. Въвежда ред и установява власт. Открито заявява намерението си да създаде безпорядък. Установява се проблема и неговия носител. Особено внимание отделя на привличането на бащата. Въпреки директивността и патернализма, държи да покаже, че няма да поема отговорност вместо семейството. 2. Средна фаза. С навлизането на процеса в същинската му фаза се появява опасност терапевтите да бъдат абсорбирани от семейството или обратно, да останат отстранени или индиферентни.
За да се избегнат тези крайности се приема възможността за свободно присъединяване на единия терапевт към семейството и отделяне от другия. Екипът може да се присъединява и отделя. Когато семейството се присъединява, не усеща, че губи автономност. Макар, че терапията не залага на техническата страна, на тази фаза се приемат някои особени и парадоксални намеси, като фантастични алтернативи, засилване на отчаянието, афективен завой, вулгаризми и необичайно поведение, терапевтична безпомощност. 3. Завършване. Когато са настъпили трайни изменения, терапевтите променят ролята си на спасители. Семейството представлява гъвкава динамична система, която може да отговаря за своето благополучие. 4. Разделяне. Отказът от терапевта-родител се съпровожда от негативизъм и отхвърляне на ценностното му система. Семейството изпитва тревога, която трябва да се изкаже. Терапевтът не трябва да създава мнение, че се занимава с психотерапия от алтруизъм и прекратяването на терапията е само от полза за семейството, поради опасност от изпадане в зависимост. Семейна психотерапия на личностните конструкти. Семейната терапия на конструктите е сравнително нов метод, който се основава на теорията на Д.Ж. Кели. Най-видни представители са Р. Нимайер, Ф. Франсел и П. Далтон. Личностните конструкти според Кели са мисли и представи с помощта, на които човек осъзнава и интерпретира своя опит. Ако конструктът помага да се предвидят бъдещи събития, индивидът го съхранява, ако не преработва или изоставя. Определени личностни конструкти оказват голямо влияние на семейните отношения, тъй като поведението на членовете се определя от техните очаквания за бъдещето. Хармонията или конфликтите в семейството се дължат на съвпадение или не на личностните конструкти. Ако конструктите на двама души съвпадат, това е предпоставка за психическа близост, разбирателство. Съпрузи с сходни конструкти имат щастлив семейен живот. Обратно, ако конструктите се различават значително, това води до разминаване в очакванията, разочарование и недоверие. Различното възприемане, обясняване и реакции на събитията са резултат на различните конструкти. Ако същите са ригидни, водят до дезадаптивно поведение, което се повтаря и проблемите се хронифицират или задълбочават. Основната цел на терапията е промяна на личностните конструкти, която да доведе до сближаването им и увеличаване на тяхната прогностична ефективност. За целта терапевтът подтиква членовете на семейството да интерпретират по нов начин това, което се случва, а не както досега. Заедно с това прави възможна проверката на новите хипотези и по този начин валидизира новата конструктна система. Оригиналният метод на Кели, наречен терапия на фиксираните роли, се основава на това, че човек не е само това, което прави. Целта е да промени външното си поведение чрез ревизия на конструктите. Терапията започва с това, че клиентът пише очерк само характеристика в трето лице, от името на друг. По този начин се изявяват личните конструкти, които обикновено използва за оценка на фактите и отношенията си с другите от семейството. След това на базата на тази информация се прави характеристика на измислен човек от терапевта. Тя съдържа правилни конструкти. След това клиентът прави съпоставка и вижда разликата между себе си и измисления субект. Новия очерк се чете 3 пъти дневно и клиентът трябва да се старае да мисли и действа като него. Така ще освои нова система от конструкти. По думите на самия Д.Ж. Кели, методът не е за всички клиенти и особено за такива с интелектуални дефицити. В семейната терапия трябва да се прилага избирателно и най-вече към съпружеската двойка. Децата по принцип се изключват, тъй като нямат стабилизирани личностни конструкти. Литература 1. Бека, Раша, Шоба, Емерига. Когнитивная психотерапия депресии. Санкт Петербург, 2003. 2. Берне. Психоанализ и психотерапия для несведущих. М. 2002. 3. Бонгарба, Лъбютлер. Пълен наръчник по психотерапия. С. 2002. 4. Булюбаши. Руководство по гештальтерапии. М. 2002. 5. Бурлачукла. Грабская и. Кочаряна. Основа и психотерапии. Киев, 1999. 6. Вайнерир. Основа и психотерапии. Санкт-Петербург, 2002. 7. Дакопа. Триумфът на психоанализата. С. 1998. 8. Джордж Р. Т.
християни, консолирование, теория и практика, М. 2002. 9. Димитров Хехре. Психоанализа и философия. С. 1973. 10. Енциклопедия психология, подред. Нр. Корсини, С. 1998. 11. За пределами психики. Терапевтическо е путешествие Витикера. Ред. Д. Ж. Нейл и Д. Книскен, М. 1999. 12. Йончев. Лечебна хипноза. С. 1984. 13. Крамер, Ч. Мастерство психотерапии. М. 2003. 14. Котлер, Д. Ж. Съвършен психотерапевт. С. 2002. 15. Макаров, В. Избрана и лекции по психотерапии, М. 2016. Метода и ефективно и психокорекции, подред. Сеченок, К. В. Минск, 1999. 17. Минуткова. Справочник психотерапевта, М. 1999. 18. Нейсон Джонс, Р. Теория и практика консолирования. Санкт-Петербург, 2000. 19. Осипова, А. Общая психокорекция, М. 2002. 20. Паттерсон, С. Уоткинс, Е. Теории психотерапии, С. 2003. 21. Психотерапия, що ето? СОСТ. Зейгде, Ж. Юнион, М. М. 2022. Роджерска. Клиент-центрираная психотерапия, М. 2023. Рудестамка. Груповая психотерапия. Санкт-Петербург, 1999, 24. Сосланта. Фундаменталная структура психотерапевтического процеса. М. 1999, 25. Тот, Д. Ж. А. Богарт основа и клиническое и консултативное психологии, М. 2001. 26. Техке, В. Психика и лечение, М. 2001. 27. Федорова. Когнитивно-поведенческая психотерапия. Санкт-Петербург, 2002. 28. Фер, С. Въведение в груповата терапия. С. 2002. 29. Фицджерард. Еклектическая психотерапия. Санкт-Петербург. 2001. 30. Фрименда. Техники семейной психотерапии. Санкт-Петербург, 2001. 31. Фройдз. Въведение в психоанализата. С. 1990. 32. Фройдз. Неврозите. С. 1993. 33. Фройдз. Тайната на живота. С. 1993. 34. Хаджийски, М. Консултативна психология. В. Търново. 2004. 35. Хейли, Д. Ж. Що такое психотерапия? Санкт-Петербург, 2002, 36. Христозов Хехре. Ред практическа психотерапия. 37. Шерток, Л. Гипноз. СБ. Метода и ефективно и психокорекции. Минск, 1999, 38. Шосторме. Терапевтическая психология. М. 2002, 39. Елдемилере. В. Юстицкис, психология и психотерапия СМИ, Санкт-Петербург, 1999. 40. Елиса, гуманистическая психотерапия, М. 2002, 41. Яломър, теория и практика груповой психотерапии, Санкт-Петербург, 2000.